Добро утро, деня започва. Аз съм Кристина Христова. В следващите 3 часа ще бъдем заедно. Благодаря ви за избора. Ето какво сме ви подготвили в предаването днес. Ваксини, вакциниране, клинични изпитвания, лечение. Как се справя страната ни? Има ли оперативен щаб, който да взима оперативните решения? Тук ще бъде и директора на Изпълнителната агенция по лекарствата Богдан Кирилов. От болницата Бойко Борисов представи кабинет. ГЕРБ взе получвателния мандат. Жечо Станков е номиниран за министър на икономиката. Той ще бъде мой гост днес за икономическите и политическите заявки от последните дни и седмици. В Сопот служителка във фирма за бързи кредити изтегля от името на свои клиенти кредити за около 40 000 лева. За кредитирането и кражбата на лични данни ще говорим с Любомир Тулев и Тихомир Тошев. За пари и футбол ще говорим днес. За новата европейска суперлига, която отприщи война във футбола. Ще се пренаписват ли правилата на играта и как? Тук ще бъде Валентин Михов, а отзвукът в Испания ще коментира Андрей Демирев. Това и още ще видите, ако останете с нас до 9. А ако отворите нашата фейсбук страница, ще видите анкетата ни днес. Надя Томова ще обобщава коментарите и въпросите ви. Питаме ви, одобрявате ли проектобюджета на ГЕРБ? Румен Йовчев следи всичко важно по света и у нас. Акцентите в новините ще разберем сега. Добро утро! Добро утро, Хриси! Добро утро и на нашите зрители. Разбира се, следим какво се случва в парламента с интерес. Ситуацията с коронавируса и днес ще присъства при нас, макар да отбелязваме и днес пореден спад на новозаразените за сметка на оздравелите, но отново имаме голям брой починали. След малко и точната статистика на цифрите на заболеваемостта у нас. Между другото, само да вметна, все още всички области в червената зона. Това показват данните на Центъра по заразни болести. Следим скандала между Прага и Москва. Днес е привикан руския посланик за разговори в чешкото външно министерство. А отвъд океана полицаят от Минеаполис Дерек Шовин беше признат за виновен по всички обвинения за причиняването на смъртта на Джордж Флойд. Подробностите след малко в новините. Благодаря ти, Айво. Каква е спорта? Здравей! Ами ти анонсира, че ще си говорим за Европейската суперлига, която е пред грандиозен провал. Преди да започнала е на път да се провали, след като 6 английски клуба, които трябваше да участват в нея, се оттеглиха в вчерашните часове. Късните часове на вчерашния ден всъщност се случи това, след като първо Манчестър Сити каза, че няма да участва, след това и другите 5 английски клуба последваха този пример и няма да участва в тази суперлига, поне на този етап от нейното изграждане. Ще бъде интересно. Може би, понеже български клуб не получи покана и те за това се отказаха. Всъщност появиха се информации, че договора, който са подписали, е такъв всички участващи отбори, че не могат да напуснат Суперлигата, така че може би вече юридическия казус тъй първо ще се развива. Въпросът е, че това отказване може да доведе до едно сериозно домино, така да го наречем, защото немалка част от тези английски клубове са притежавани от американски собственици, които имаха големи интереси в този проект. При всички положения ще бъде интересно, затова и днес се поставяме тази тема в нашето предаване. А сега Павлета Терезийска ще ни каже какво време ни очаква днес. Добро утро! Добро утро! След поредицата от дни с мрачно и дъждовно време, в близките дни предстоят повече слънчеви часове и определено чувствително повишение на температурите. То обаче ще бъде временно, но подробностите веднага след новините. Благодаря ти! Минута преди 6-та, време да започваме. Гледайте, за да не се налага да ви разказват. Проектокабинетът на ГЕРБ е ясен. Какво следва? Как с кражба на лични данни жена от Сопот изтегли 40 000 лева бързи кредити? След становището на Европейската агенция по лекарствата за ваксината на Джонсън и Джонсън, какви са препоръките на българските власти за използването й? Разговор с Богдан Кирилов. Третата вълна. Мария Чернева очи в очи с пандемията. С какви трудности българските курорти ще посрещнат летния сезон? Редно ли е грандовете в европейския футбол да се отделят в собствена суперлига? В унисон с затоплянето на времето, покачването на градусите. Покачват се градусите на политическата сцена. След малко ще обобщим всички новини, свързани с това от вчера. При това обаче да ви напомня, че на нашата фейсбук страница Деня започва. Днес ви питаме, одобрявате ли проектокабинета на ГЕРБ. Може да гласувате с да и не, както и да коментирате. Вече имаме първите гласове, за сега са доста равнопоставени. Имаме и първите коментари.
Боби Николкин участи, да, но има лица, които не трябва да са на толкова високо ниво в политиката. 75 срещу 165. Успех. Жоро Илич Джунов, с една дума, трагедия. Вчера Бойко ги представи и каза новите лица. Делян Добрев, който беше министър по Римо кабинет, а след това депутат Любен Дилов, син министър на туризма, че какво разбира той, какви са му компетенциите и така нататък. Има и други нелепи предложения. Георги Георгиев, има ли смисъл да се обсъжда, след като от сега е ясен резултатът? 75 ще са за и всички други против този кабинет. Същите лица, които са били, са се провалили, пише Венета Драгиева. Продължавайте да коментирате и разбира се да гласувате малко по-късно. Отново ще погледнем към резултатите в обзора на социалните мрежи, който традиционно правим с Румен Йовчев. Така или иначе, началото на обзорът ни на темите днес също е свързан именно с този проекто кабинет. Първият мандат вече е връчен, съставът на предложения от ГЕРБ кабинет е обявен. Въпросът сега е какви са шансовете на ГЕРБ в рамките на максимум 7 дни, колкото им се полагат по Конституция, да намерят нужната подкрепа за него, защото, както знаем, разполагат с 75 депутати и търсят още поне 46 за подкрепа. От ГЕРБ ще търсят подкреп от парламентарните групи и партиите, които стоят идеологически най-близо до тях. Ще се започне с Демократична България. Това каза пред журналисти Даниел Митов, след като президентът Румен Радев му връчи мандат за съставане на правителство. Бойко Борисов обяви от болницата проектокабинета на ГЕРБ СДС. Представи кандидат-премиера Даниел Митов като човек с доказана евроатлантическа ориентация и го посъветва. Вземете днес мандата и всеки, там където не са скъсани на тези нива бръски, се опитайте с разум да говорите с тези хора. Дори да не се съгласяват да ни подкрепят, предполагам, че няма, ние сме длъжни да го изговорим с тях. Защото след това, когато им потрябва някакво мнозинство за важни теми и дойдат да ни потърсят нас, ние ще отговорим с същото високомерие. Отново обясни, защо той не е начело на този проектокабинет. Нас с български избирател ми постане на първо място. Естествено, те искат да съм премиер аз. Но в тази ситуация аз прецених, че държавата, спокойствието, средата за работа, бездразнител, защото ние сме, как да не се съм на футболна вълна още, в политиката сме като Роналдо или Меси. И те сега всячески се радват да ни няма, ако може, само че с коляно куцаш. Похвали министрите в оставка за свършената работа, каза, че никой от тях не е работил слабо. Дори поканил Красимир Каракачанов да остане на поста министър на отбраната, но той отказал заради вота на народа, който не допуснал ВМРО в парламента. Такова е времето, такива са изборите, така ми е подредил народа. Най-добрият барабанист, така определи кандидатурата за министър на културата на Калин Вельов. Посъветва го по-често да си показва плочките на корема. Хайде се надсвирваме, защото явно времето се надсвирва и надпява. Според Борисов, туризмът е пропаганда и трябва да се внушава, че българското е най-хубавото. Смята, че с тази задача най-добре ще се справи Любен Дилов. Аз се надявам, че тези сценаристи, които сега така яростно използват такива обидни епитети, трябва да ти кажат защо не те харесват. Похвали Деница Сачева. За мен е най-добрият социален министър, който сме имали. И Калфин не беше лош. А за здравният министър Костадин Ангелов напомни. В два избирателни района, в Търново и във Варна, стана първ, като във Варна прек двубой с над 10 колко процента победи само Трифонов. След срещата в болницата, кандидатът за премиер на ГЕРБ СДС пристигна на Дондуков 2, където президентът Румен Радев връчи първия мандат за съставяне на правителство на най-голямата група в парламента. Уважаеми господин Дитов, в изпълнение на член 99, алинея 1 от Конституцията на Република България, ви възлагам да съставите правителство. Очаквам в 7-дневен срок, както е по Конституцията на Република България, да предложите състав на Министерски съвет, който да отговори на обществените очаквания за справедливост, социална ангажираност и икономическа растеж.
След церемонията пред журналисти Даниел Митов каза, че ГЕРБ ще търси подкрепа от парламентарните групи, с които имат идеологическа близост. Увери, че са готови на компромиси. Разбира се, това е Демократична България. Ще ги поканим официално за да консултации. Оттам насетне вече зависи от тях дали ще се отзоват. Разбира се, ние ще поканим и групата на Има такъв народ. При всички положения ще се опитаме сериозно да обмислим варианти за това какъв кабинет може да се състави. Винаги се правят компромиси, когато се говори за подкрепа и за коалиционни формули. Митов отрече да са водени тайно консултации. Неофициални разговори не сме водили с никого, ще си ги водим официално, както си е по процедура. ГЕРБ няма да протакат консултациите. Ще се опитаме да направим всичко възможно, така че да не просто да влезем в сроковете, а максимално бързо да проведем необходимите разговори. Няма да бавим излишно процедурата. Ако установим, че няма шанс нашия проекто кабинет да бъде подкрепен, ще взимаме оттам нататък решение. Митов посочи, че преодоляването на епидемичната криза и планове за икономическо възстановяване след пандемията са основните приоритети на кабинета, ако получи подкрепа от парламента. А във външнополитически план, синхрон с политиките на НАТО и Европейския съюз. Днес има редовно заседание на Народното събрание. Остава отворен въпросът дали Бойко Борисов ще присъства на него. Вижте какво каза той по тази тема вчера. Само за те, които се интересуват, за моето здраве, сигурно. Утре ще ми изпишат. На тези, които казват, че е било страх да иде в парламент. Още на времето на Станишев му казах, спри ги те, Мари Корнелия, излез ти. Просто от истерични жени, от такива злобни жени. А те всичките са брата. Да? И Таня, и Капон, и Майя, и Корнелия. И още има един-двама мъже като тях истерични. Да, не мисля, то не принася нищо на държава. Ако нещо щеше да допринесе, да отидат. Но те искат да викат и да направят патеклама в парламент. Защото те не искат да четат, не искат да говорят по плана. Сложно времето, господин Борисов, защото казвам на сега двете най-силни политически фигури в момента леко куцат. Аз куцам с десния, той май е с левия. Така че можем да сме горе-долу да се подкрепяме. Но не сега. Сега те трябва да изпълнат волята на народа и както виждате, ние въобще искаме единствено да нормализираме, да стане политически тон. Ние за Митов и това сме го преговорили. Че аз ще се върне един ден. Когато ще спра да куцукам, ще се почина, когато се мобилизирам, когато се види какво могат други, аз съм го като какъв, това няма никакво значение. Толкова по политическата тема, малко по-късно в предаването, както ви казах, мой гост ще бъде номинирания за министъра на икономиката Жечо Станков. В момента той взема поста заместник министър на енергетиката, така че ще коментираме последния скандал, за който заговориха от БСП, свързан с назначенията в бордове в енергетиката. Сега към ситуацията, свързана с коронавируса. Епидемичната обстановка в страната се успокоява. Данните показват, че заболеваемостта бележи плавен спад. Все още обаче всички области са в червената зона според картата на Центъра по заразни болести. Варна, Русе и София са с най-много заразени и болни. Ще се запази ли тази тенденция? Според математика Лъчезар Томов, в момента спадът на случаите се дължи на мерките въведени в края на март. Малка глътка въздух за медиците в COVID-сектора в Русе. Въпреки, че всички интензивни легла са заети, усещат лек спад на прииждащите към тях пациенти. Това през последните 3-4 дни приема на пациенти към отделението намаля. Общия брой намаля, но пациентите постъпват в по-тежко общо състояние. Твърде рано е да сме спокойни, обаче предупреждава математиката от Лъчезар Томов. Оптимистичните тенденции в момента са вследствие на въведените мерки в края на март. Тепърва ще усетим ефекта от последвалото разхлабване. Можем да имаме още една вълна и още хиляди души, които да получат тежки увреждания или да починат. Още другата седмица очаква да започне покачване в броя на случаите. Очаквам до следващата сряда да започне нов експоненциален ръст, който в началото няма да се усеща много. Може би дори през велик ден няма да се усети, но след велик ден ще се усети вече. Анализите показват, че делът на заразените деца вече е скочил заради отварянето на детските градини.
процентите скочиха от 2 до почти до 3,5-4%, което винаги предшества следващия ръст при големите. Според математика на щаба Николай Витанов, репродуктивното число сега е малко над 0,8, т.е. 10 души заразяват 8. На тази графика може да се проследи как въвеждането на мерките влияе на новите случаи, които отчитаме всеки вторник. По данни на университета Джонс Хопкинс обаче, заемаме незавидното 6-то място в света по смъртни случаи от COVID-19 на 100 000 души. Сега се не е под контрол, сега ръстът ще е по-бавен и ще има повече време да се вземе действие на време, преди да се умрат още няколко хиляди души напълно излишно, предвъртимо, от които една четвърт са под 65 години. Сериозно изпитание при евентуална следваща вълна в близко бъдеще ще бъдат свободните места в болниците. Два рекорда от вчера в Пловдив. При рутинни полицейски проверки са установени две шофьорки с многобройни фишове за превишена скорост. Нарушителките ще трябва да заплатят натрупани санкции съответно от 10 650 лева и 4200 лева за превишаване на скоростта. Тази сутрин пътни полицаи връчват 11 фиша за нарушение на скоростта, извършени само за година, на 44-годишна пловдивчанка. За превишена скорост, като два от тях са с 114 км в града и 111 км. Санкцията, която предвижда закона за двете нарушения, са 6 месеца лишаване от правоуправление, 24 контролни точки и 1500 лева. Като се добавят глобите и за останалите 9 нарушения, санкцията достига 4200 лева. Този рекорд обаче бързо е надхвърлен. При нова рутинна проверка е заловена шофьорка с 63 електронни фиша за превишена скорост. Само няколко часа по-късно нова рекордна глоба за пътно нарушение в Пловдив. Жената, управляваща автомобила зад нас, ще трябва да плати 10 000 лева. Жената категорично отказа коментар пред камерата ни, но стана ясно, че последното й нарушение е шофиране с 104 км в час в населено място. Освен солената глоба, тя ще остане без книжка в продължение на 3 месеца. Акцията на КАТ продължава и днес с цялата налична техника и проверка на скоростта в страната. Малко по-късно ще говорим отново за това, така че ако ви се налага да пътувате, спазете правилата за движение. Не само днес, разбира се. А сега към още една важна тема. Всяко второ дете у нас е жертва на насилие. Това показва доклад, проучване на УНИЦЕФ. 47% от децата у нас са преживели някаква форма на насилие до 18-годишна възраст. Най-често срещано, оказва се, е емоционалното насилие, следвано от физическото. С по-нисък процент са сексуалното насилие и неглижирането. Всяко трето дете посочва, че се чувства в опасност от дома, в училище или в общността. Спасителен пояс. Това вижда част от настанените в единствения център с фокус върху деца, жертви на насилие в столицата. В момента там има 4 деца, но броят им постоянно се променя. Най-тежка била ситуацията през октомври и ноември миналата година. Идват така доста неспокойни, спадат в криза, т.е. идват травмирани. Нашата работа е да помогнем на въпросното дете да преодолее травмата. За децата центърът е островче на спокойствие и лъч надежда, че светът крие и по нещо добро. Не си позволяваме да сближаваме прекалено много отношенията си с децата, за да бъдем максимално по-ефективни и за да бъде в интерес на детето, на самото дете. А истинското щастие идва, когато историята завърши благоприятно. Проучване на УНИЦЕФ показва, че 13% от децата у нас се срещат с насилието под една или друга форма – сексуално, физическо, емоционално и то едновременно. Всяко премълчано насилие води до още по-големи травми. Тогава, когато е невидимо насилието, то се разраства. Когато го правим видимо, чрез медиите, чрез историите, които разказваме, чрез данните, които оповестяваме, тогава можем да си признаем проблема, за да вървим и към неговото решаване. Според проучването, толерантността към насилието у нас е голяма, а само констатирането на тревожните данни няма да реши проблема. За да се намери решение, всъщност хората трябва да седят на една маса. Никой не трябва да бъде изключен, нито родителите, които ние се радваме, че днес имахме и такива, нито институциите. Нито децата, които несъмнено имат какво да кажат, а гласът им трябва да бъде чут. И към водещата международна тема, чешкият премиер заяви, че взриваната през 2014 година оръжейна пратка в склада за муниции е била на български оръжейен търговец.
Според първоначалния план, взривът е трябвало да стане извън територията на Чехия. Прага поиска от партньорите си от Европейския съюз и НАТО да изгонят руски дипломати в знак на солидарност. Говорителя на Кремъл призова да се сложи край на антируската психоза. Оръжейната пратка е трябвало да бъде взривена седмица по-рано. Но по неясни причини взривът бил отложен, твърдят чешки медии. Частният оръжеен склад избухва на 16 октомври 2014. Това не е акт на държавен тероризъм. Русия не е атакувала Чешката република. Агенти са атакували стоки на български оръжеен търговец, които вероятно са били продавани на сили, които се борят срещу Русия. Присъствието на членове на ГРУ край склада е разкрито от сайта Bellingcat още преди година и половина. Същите хора, които по-рано ние разкрихме, че са били свързани с опита за покушение на върху Емилиан Гебрев, който доведе и до отравяне на още двама съвсем несвързани по никакъв начин с бизнеса на Гебрев, но поне по никакъв начин невиновни души, неговия син и негов колега. Същия този отдел на ГРУ се е занимавал с взрива, с операцията. Разследването на сайта разкрива и безпрецедентно пътуване на заместник-шефа на руското военно разузнаване до Чехия. Генерал, който пътува под фалшива самоличност, заедно с 7-8 колеги до Чехия през 2014 година и лично в ръчен режим управлява тази операция. Складът бил преотстъпен от военните на чешката компания IMEX Group. По време на взрива там имало около 1000 тона оръжие, муниции за пехота и артилерия, противотанкови снаряди и бомби. При експлозията загива двама служители. Пътят е разрушен. Налага се евакуация на населението. Месец по-късно в същия склад избухва нов взрив. Двата взрива замърсяват района до такива нива, че е забранено земята да бъде обработвана 6 години. Отново казвам, това не е атака на Русия срещу Чехия, но е абсолютно неприемливо присъствието на агенти от ГРУ на наша територия. От Кремъл са категорични, че твърденията на Прага са неоснователни. Владимир Путин не възнамерява да преговаря с Прага, коментираха от Кремъл. Позицията на Москва е, че с действията си Чехия цели да влуши двустранните отношения. Но каква всъщност е българската следа във всичко това и още за шпионските игри, разказва Иво Никодимов. В писмото си до главния прокурор Утемко заявяват, че твърденията на официалните власти в Прага се базират на неточна или невярна информация. Категорично отричат продукцията собственост на Емко, която е взривена в складовете на чешката фирма IMEX, да е била предназначена за реекспорт към Украина. Открехват завесата на чувствителния оръжеен бизнес, като пишат, че не знаят какви други наличности е имало в взривените складове, нито кой и защо е допуснал руски агенти там. От компанията на Емилиан Гебрев пишат още, че са изпратили писмо и на председателя на ДАНС с предложение за среща, на която да му предоставят цялата информация, с която разполагат. На този етап сигурно е едно. Уличените за взривовете в Чехия и обвиняемите за отравянето на Емилиан Гебрев са колеги в най-буквалния смисъл. Всички са служители на специалния отряд с кодово име 29155 на руското военно разузнаване. И едни и същи хора, но под различни самоличности, са посещавали както България, така и Чехия през 2014 и 2015 година. Част от посещенията им у нас съвпадат с инциденти в български военни заводи. Отчитат се 4 случая на взривове в наши заводи през 2014 година и още 2 случая през 2015 година. Още тогава си говореше, че може да има чужда намеса в тези взривове, това да не са, те да не са резултат само от технологични проблеми някакви в производството или съхраняването, или поне за част от тези взривове. Категорични доказателства обаче така и не са събрани, а конкретните причини за всички тези инциденти и до днес не са ясни. По никакъв начин не може да изключваме, ако е имало такива доставки за Украина, причина за намеса на чужди сили да е бил конфликта в Украина и идеята, че и хипотезата, че български боеприпаси могат да стигнат до въоръжените сили на Украина, които по този начин да защитят по-добре своята сигурност, по-добре да изпълняват своите задачи. От публични източници става ясно, че двама от заподозрените за взривовете в Чехия и един от обвиняемите за отравянето на Емилиан Гебрев през 2018 година са във Великобритания, точно по времето, когато са отровени Сергей Скрипал и дъщеря му. След размяна на информация между службите на София и Лондон започва разкриването на руска шпионска мрежа у нас, а от страната ни година по-късно е изгонен руски дипломат, уличен като координатор на шпионската мрежа на Москва на Балканите.
Има много индикации, че руски специални служби, главно разузнавателно управление или както се нарича сега в момента на всички известно като ГРУ, службата за външна сигурност на Русия, действат сериозно на Балканите и много голяма част от тях са базирани в България. Това случаите с взривовите в нашите заводи, случаите с шпионската мрежа на така наречения резидент, която беше разкрита. Интересите на Кремъл към военната промишленост в Югоизточна Европа и в частност от нас са се засилили чувствително след анексията на Крим, отчитат анализаторите. Още сюжети след малко в нашето предаване. Сега отново поглед и към анкетата ни на страницата в Фейсбук на Деня започва днес. Ви питаме, одобрявате ли проекто кабинета на ГЕРБ? При 50 гласували за първите 20 минути, да видим как върви това гласуване. Повечето от вас по-скоро не одобряват предложените вчера от Бойко Борисов премиер и министри. Предложения за икономически министър, вече ви казах, Жечо Станков ще бъде наш гост малко по-късно в предаването. Да видим малко и от коментарите ви. Тихомир Кънчев, пълен цирк, този човек Борисов не е добре с главата. Какво първо място, каква победа? Ако не беше СДС, на кое място щеше да бъде ГЕРБ? Не, пише Ванята Пишева, не знам дали така правилно мога да го изчета. Нели Чернева, никога повече ГЕРБ. Българи, осъзнаете се. Георги Божилов, статистиката, когато направи ГЕРБ, а именно измъкването ни от финансовата криза, в която бяхме, е безспорен факт за това, че може да съставя кабинети и те да са успешни. Още от коментарите ви ще прочетем малко по-късно с Румен Йовчев. Моля ви, уважаеми зрители, все пак да бъдат такива, които може все пак да стигнат до ефира, защото иначе няма как да бъдат чути и ще останат само на нашата Facebook страница. А останалите теми може да видите също там. И ако някоя ви е интересна или пък искате да питате наш гост, може да го правите отново там. Надя Томова следи за всичко, което ни пишете. А температурите навън днес следи Павлета Терзийска и сега ще говорим именно за това. Здравей отново. Да, добро утро. Температурите тази сутрин са предимно в интервала между 3 и 9 градуса, като най-топло е тази сутрин в Свищов. Там денят ще започне с температура 10 градуса. И пък най-студено, ако можем така да кажем, е в Казанлък. Там температурата сега е около 0, а в София е плюс 4 градуса. И след дни наред с облачно и дъждовно време, в близките дни се очакват повече слънчеви часове и вече съществено повишение на максималните температури, макар и временно. Слънцето, както виждате, не е липсва в прогнозата за днес, въпреки че в следобедните часове, главно над планинските райони, ще се развива отново купеста и купесто дъждовна облачност и на места там до вечерта ще превали и прегърми. Вятърът днес ще бъде слаб в Дунавската равнина, до умерен от запад-северозапад. Максималните температури ще са предимно между 14 и 19 градуса. И знам, че е доста рано все още за плаж и прочее, но по морето какво се пак да очакваме? Да, за плаж все още не са подходящи условията, а времето по брега на морето след обяд също там ще има повече облаци на места, главно в южните райони ще има и превалявания от дъжд. А максималните температури по крайбрежието ще са предимно между 13 и 17 градуса, да кажем съвсем набързо и за планините днес. Там също ще вали, като границата обаче между дъжд и сняг ще е на надморска височина над 1700-1800 метра. И поглед към следващите дни все пак, да, защото започнахме с карта за топляне. Кога ще е това за топляне? Точно така, предстои съществено повишение на температурите. Още утре ще бъде по-топло от днес. В петък и събота обаче отново се очакват валежи и захлаждане. По-съществено ще бъде, както се вижда на картата, през втория ден. Тогава температурите ще се понижат. Говорим за дневните температури. В неделя валежите навсякъде ще спрат, облачността бързо ще намалее и температурите отново ще тръгнат нагоре. А новата седмица ще започне с предимно слънчево и почти тихо време. В понеделник сутринта ще е по-студено, но повишението на дневните температури ще продължи. Така че ето едни добри новини, бих казала, по отношение на температурите в близките дни. Оптимизъм има все пак, че ще видим слънце. Сега да погледнем и към сюжетите от социалните мрежи, свързани с времето. Коментирали сме, че вече започна сезоната на градушките. Виждаме такава на Фейсбук страницата на Метео Балкан се публикува, на става въпрос за така една опустошителна градушка в Неа Пермус, в близост до Кавала, в Гърция.
е паднала тази градушка. А за днес в най-северните райони на южната ни съседка има издадено предупреждение от първа степен. Код жълто за силни гръмотевични бури, докато в южната част на страната ще бъде слънчево. В останалите райони от Балканите ще има следобедни, краткотрайни валежи. Бавно обаче ще продължи да се затопля на полуострова. Виждаме, че сте се опитали тук да си предпазят лозята хората. Доколко са успели, не знам, но наистина е било нещо опустошително. Се нанесло, да, поражения върху въпросните насъждения. Да. Тези дни времето беше лошо и в Централното Средиземноморие. Сега ще видим и кадри с бурно море и силни ветрове, които връхлетяха крайбрежието на Малта. И в Средиземноморието, както и при нас на Балканите обаче, от днес започва слабо повишение на температурите. Чуваме и атмосфера. Да не си там в общи линии в този един момент, доста страшничко. Да, имаше издадено предупреждение именно за интензивни валежи и така доста ветровито време в Централното Средиземноморие. И понеже е пролет и започнаха дъждовете и гръмотевичните бури, сега съм ви подготвила и малко любопитна информация за един красив, но безспорно и много опасен природен феномен – мълниите. Мълнията представлява внезапен електростатичен разряд или искра. Има различни типове мълнии, светкавицата може да удари земята, а и въздуха или вътре в облаците. Сега това, което виждаме обаче не е мълния, но за това след мъничко ще говорим. Но да се върнем на мълниите, че има приблизително от 5 до 10 пъти повече светкавици в облака, отколкото светкавици от типа облак-земя. Скоростта на разпространение на линейната мълния или така наречената светкавица може да достигне до 220 000 км в час или това са 61 км в секунда. Ежедневно по света падат над 3 милиона мълнии. Температурата във вътрешността на мълнията пък е два пъти по-висока от тази на повърхността на Слънцето. Често пъти в прогнозите говорим за купесто дъждовни облаци. Именно за тях са характерни светкавиците и гръмотевиците. И вече това, което се вижда на плазмата зад нас, е свързано с тропическите циклони. Вече започна сезонът на тропическите бури в Тихия океан. Тайфунът Суригае е първият супер тайфун от тихоокеанския сезон за 2021 година. Мощният тропически циклон се формира на изток от Филипините и се превърна в най-силният тропически циклон в северното полукълбо, регистриран някога през април. Развитието му започна на 12 април и на 15 април тропическата буря вече се превърна в тайфун. На 17 април в супер тайфун с скорост на вятъра, забележете, 305 км в час, което го прави най-интензивният априлски тайфун някога. Вчера Суригая се намираше на близо 500 км североизточно от Манила, столицата на Филипините. Скоростта на постоянните ветрове е 175 км в час. Поривите достигат до 250. Провежда се евакуация на населението в източните райони на Филипините. Обръща се специално внимание на пътищата на тропичните циклони. Тук в момента виждате на екрана окото на бурята, където се зараждат циклоните. Там те са сравнително безопасни, но при тяхното придвижване те набират сила и могат да се превърнат в природно бедствие. Едно от условията за заражането на тайфуните е температурата на океанската вода да е над 27 градуса. И на кадрите, които видяхме на екрана зад нас, видяхме и траекторията на движение, т.е. колко е важно да се проследяват и да се следят тези, да може да се прогнозира с каква сила биха могли да върхлетят територии. Да, в международния новинарски обмен пък виждаме наистина какви щети може да бъдат нанесени. Благодаря ти много, Павлете, за това обобщение. Много кратко прекъсване. Веднага след това са спортните новини с Иво Бързаков. Проектокабинетът на ГЕРБ е ясен. Какво следва? Как с кражба на лични данни жена от Сопот изтегли 40 000 лева бързи кредити? След становището на Европейската агенция по лекарствата за ваксината на Джонсън и Джонсън, какви са препоръките на българските власти за използването й? Разговор с Богдан Кирилов. Третата вълна. Мария Чернева очи в очи с пандемията. С какви трудности българските курорти ще посрещнат летния сезон?
Редно ли е грандовете в европейския футбол да се отделят в собствена суперлига? Добро утро! Отново ви казваме, уважаеми зрители. Време е в този момент вече да погледнем и към социалните мрежи и с неща, които коментираме и след това, разбира се, може да видите като репортаж в посвета у нас. Между другото, още вчера в пряко включване от Пловдив видяхме в един проблем, свързан с ремонт на улица, с шахта, която... Която предния ден бяхме показали. Ако си спомниш, това е въпросната улица. Същата улица, да, ли? Да. Да, и аз така си помислих. Тогава обаче автомобил беше пропаднал. Сюжета, който също така се разказва, защото очевидно не е само един случай на тази улица. Не, няколко случаи са, съдейки така поне по постовете в социалните мрежи през последните 1-2 дни. Да. Ще погледнем към това. Отново ви напомняме, ако имате време, разбира се, да гласувате и на нашата Facebook страница с въпроса, който ви задаваме днес. След малко към този сюжет, който ви разказахме, първо нещо отново от Пловдив. Да, с спукана гума или всъщност с какво ще започне, може би с пейката, за която беше анонсирана като пейка за пияници в Цар Симеоновата градина в Пловдив. Разбира се, с лека закачка и с намигване. Да. Леко така изкривена. Леко. Аз не знам дори как може да се изкриви, защото знаем колко са тежки по принцип тези пейки. Някой е положил усилия. Но човек, който е поприкалил с алкохол, да, така може да заходи спрямо ъгъла към нея. Да внимава. Да, да внимава. Добре, с усмивка, разбира се, показваме това. Връщаме се отново в София, в групата Забелязано в София, с нещо изключително опасно, особено в дъждовния ден. Пресика и малка усмивка, разбира се, поне на пешеходна пътека пресича тази каруца. Добре, така... Наистина, впечатляващо пресичане на оживен булевард в София. Мисля, че това е някъде в района на Геме Димитров. Поне така, такава ми е преценката, съдейки по... така, гледайки видеото. Цар Самуил на... Да, да, Геме Димитров, точно така. Да, да, значи, добре Димитров съм се ориентирал. Разминават се с пешеходец, тръгват направо по... Аз за това казах, че може да е и доста опасно, защото все пак не се знае кой как може да реагира в тази ситуация, особено когато става дума и за автомобили, и през стремните площи, направо, като така... Ами, знаете, че каруци по принцип в центъра на града не може да се придвижват. А пък ако се случва това, те трябва да бъдат и с регистрация и така нататък. Тази със сигурност не е такава. Не, веднъж сме... Знам, че наблизо се намира КАТ. Може би пък са тръгнали да регистрират в КАТ. Не знам. Представяш ли си? Има конфискувани животни, но както и да е. Добре, с следващото нещо, което... искаме да ви покажем. Отново ще си говорим и това някак си преход към следващата тема. Става дума за улица, свързваща улица в кавички. Да. Володя Домашенко, свързваща булевард Марица Север и булевард Рогошко шосе, да? Шосе в Пловдив. Групата Забелязано от Пловдив. Да, ето за това трасе офроуд става дума. И наистина трябва да имаш доста сериозни шофьорски умения. А ако нямаш, сега като изгледаме този клип, ще ви покажем и какви са последствията. Защото наистина никой не може да предполага под тази лока какво може да има и колко дълбока може да бъде дупката. Да. Нали, отделно виждате как се преминава доста... Рогошко шосе от години е в плачевно състояние, така... на територията на Пловдив, да, опасна дупка, много опасна дупка. Идеално е иначе. С оглед на репортажите, който гледахме с шахтата, която вчера беше... Ето го и резултата. Да. Ето го и резултата, да, някой, който... Там поне имаше шахта, която, нали, по някакъв начин се ориентираш тук, дупка, която може и да не видиш. Изобщо може да не видиш, да. Не знам, ако някой нарича това път, нека да бъде поне ремонтиран, защото, виждате, абсолютно изпитание за всякакъв тип автомобили, камиони и прочи. И с щети, както казахме. А може и да се окажат и доста по-сериозни нещата. Да, това е една публикация, която аз вчера извадих, отново в Забелязано в Пловдив. Добре съм дошъл и аз в клуба на разпорените гуми по булевард Александър Стамболийски срещу затвора. Публикацията на Радослав Кежев. Тук съответно последваха също доста така интересни коментари. Например, тук също този булевард също е в плачевно състояние. Имах възможността да мина тези дни по него. Доста дупки има. Сега Нетко Ифилов пише: живеем на булевард улица, и той в кавички пише Александър Стамбулийски. Баща ми, когато е бил на 20 години, се е говорил, че ще се разширява пътя, ама той сега е на 68 години и все още го разширяват.
Е, това е да очакваш нещо с нетърпение. Вече така, да загубиш търпение. Друг коментар. Не звъни на КАТ, че ще ти пише такс за пътно-транспортно произшествие. Го съветва Димитър Конарски. И има защо да го съветва, Румене, защото точно това, което коментирахме преди известно време, няколко дни с теб, беше точно такъв случай. Една жена в Пловдив на новоремонтиране, т.е. продължаващ ремонт на улица, пропадна в шахта. Имаше ти по автомобил, само се написали акт от 200 лева, ако не ме лъжи паметта. Да, затова, да, че да, помня го този е минало случай. Там, а пък имало било знак, ние такъв не видяхме. Но нека сега да разкажем за същата тази улица, която продължава, кажем, да има ремонт, само че там минала една жена да си остави децата в близкото училище и, за съжаление, с големи щети след това. Спукал се резервуара, да, на автомобила, но вижте повече в следващия репортаж. Тази сутрин доктор Мария Джарова карала двете си деца на училище. Шахтата изглежда равна и аз минавам през нея, в резултат на което единия край се повдига явно и аз усещам някакъв удар, колата просто подскочи. Детето вътре, обезопасено с колан, също подскочи, удари си главата, притесни се, разплака се. Жената успяла да премести колата, извела децата и установила, че от автомобила изтича бензин. Най-вероятно е ли резервуара или някой от маркучите. Улицата не е била затворена за движение. Тя е асфалтирана един пласт, за да може да се ползва и се предполага, че е обезопасена. Но виждате инцидента. Жената имала късмет, че резервуара не се е взривил от бензин. Виждате колко коли има. В района има и други шахти, които не са обезопасени. От фирмата изпълнител на водния проект обясниха, че те са поставени временно, докато се положи последният слой на асфалта. Новите се правят накрая, в последния момент. Но ние започваме всички стари да минаваме, да ги бетонираме и така, да бъдат абсолютно стабилни. След това преди асфалтовата последна смяна ще бъдат изкъртени, за да се направят така, както трябва. Хората от квартала обаче заплашват с протести, ако ремонтът не приключи в най-кратки срокове. Какви са тези най-кратки срокове? Също ще видим. При всички положения хубаво, че се прави ремонт. Знам, че ако има пък такива проблеми, трябва да бъдат обозначени най-малкото. Предлагам ти да минем към нещо далеч по-приятно. Стига с тези, да, пътища и така. Към нашия сайт. Защо броят котките в столичен квартал? Репортажа на Йоана Миланова. Препоръчваме го горещо. Главни герои са Мирон и Цонка. Мирон е нейния котарак, между другото. След малко ще го видите в репортажа. Може да прочетете и повече информация на нашия сайт bnetnews.bg или пък да чуете там в специалното приложение репортажа. Ето и снимковия материал. Въобще тук става дума за това, че котетата, които някой някога е изоставил, могат да намерят свой нов дом и стопани и наистина да бъдат много-много обичани. Това е най-добрият развой на събитията, за да няма толкова много бездомни котки. Точно така. Та, за това преброяване сега ще става дума, както и Румене ти отбеляза, става в Восточния квартал Яворов, за да се даде картина колко е мащабен проблемът с безстопанствените животни. Всяко коте ще бъде заснето с GPS координатите му, според организаторите от фондация 4 лапи. Инициативата е полезна, защото популацията на бездомни котки се увеличава и са необходими мерки за нейното намаляване. Някои бездомни котки имат късмет. Лесно намират не просто дом, а семейство, което им дава истинска любов. Моят котарак Мирон също е бил бездомен. Изхвърлен от първите си стопани, в страха си от улицата, нахълтал в полицейска приемна. След това се озова при мен. Сега се радва на много любов и на много почитатели в социалните мрежи. Преди 2 години ви разказахме за известната котка Цонка, която днес все още е бездомна, но е щастлива. Получава много храна и обич във ветеринарната клиника, където я обгрижват. Освен това е популярен инфлуенсър. Цонка се радва на отлично здраве, отличен индекс на мазнините. Дотолкова е популярна, че дори си направихме за клиниката стикери в Viber с нея. Мирон и Цонка обаче са малка част на фона на големия брой бездомни животни. Мърко, например, търси осиновители, които да го обичат, въпреки че се движи с 2 протези. Той е пострадал котарак точно на улицата. Вероятно попаднал в двигател на автомобил и съответно неговите лапички бяха напълно повредени. За да няма пострадали като Мърко, фондация 4 лапи извършва преброяване на котките в квартал Яворов. Това е само първа част от кампанията. Втората включва хуманно залавяне и кастрация.
Искам да така успокоя гражданите, които се притесняват. Ние ще връщаме котките на мястото, откъдето са заловени. Всяко котенце, преминало през тази процедура, ще бъде обработено, ще му бъде поставена ваксина за бяс, също така ще му бъде поставено обезпаразитяване, външно и вътрешно. Ветеринарите обаче се надяват истинското намаляване на популацията да дойде и с повече осиновявания, защото на улицата е опасно. Почти нямаме бездомна котка, минала през рентгеновия апарат, който да няма съчми в тялото си с различна давност. Ако видите на улицата коте с леко подрязано връхче на ухото, можете да бъдете сигурни, че е бездомно и кастрирано и че може да ви дари със своята компания преданост и обич. Да, те са с много почитатели, последователи тези котета, както във Фейсбук, така и в Инстаграм. Може да ги откриете много лесно, защото има истории интересни с тях. А на нашата Фейсбук страница, уважаеми зрители, отново ви напомням, че днес ви питаме, одобрявате ли проекто кабинета на ГЕРБ. Да видим как върви гласуването до момента при 101 души, вече гласували доста, 50 на 50 са до момента, поне резултатите. Малко по-късно ще погледнем и повече към коментарите ви, защото ще продължим тази тема в предаването. В минутите след 8 тук ще бъде номинирания за икономически министър в кабинета, който ще опита да състави Даниел Митов. И още интересни теми сме ви приготвили в предаването. Ще се говорим и за футбол. Валю Михов ще бъде тук за новата суперлига по футбол. Дали изобщо ще я има? Какво още ще видите, ако останете с нас след малко? Проектокабинетът на ГЕРБ е ясен. Какво следва? Как с кражба на лични данни жена от Сопот изтегли 40 000 лева бързи кредити? След становището на Европейската агенция по лекарствата за ваксината на Джонсон и Джонсон, какви са препоръките на българските власти за използването й? Разговор с Богдан Кирилов. Третата вълна. Мария Чернева очи в очи с пандемията. С какви трудности българските курорти ще посрещнат летния сезон? Редно ли е грандовете в европейския футбол да се отделят в собствена суперлига? Здравейте отново, уважаеми зрители. Това са част от нещата, които ще видите, ако останете с нас до 9. Първо обаче, важната тема, свързана с COVID-19, овладяването на кризата и най-вече, що се отнася до вакцинирането и всички въпросителни, които имате за ваксините. Може да ги задавате и като въпрос на нашата Facebook страница, защото тук вече е директора на изпълнителната изпълнителната агенция по лекарствата Богдан Кирилов. Здравейте, добро утро. Здравейте. AstraZeneca вече бяха дадени някои разяснения, кой, кога и как да се слага втората ваксина. Смятате ли обаче, че обяснихте достатъчно и успокоихте хората, защото те първа предстои тази втора доза да бъде поставена? Има ли въпроси все още? Европейската агенция по лекарствата продължава да извършва задълбочени анализи на постъпващите данни, тъй като преди да се издаде разрешение за употреба, се провеждат клинични изпитвания. След като бъде издадено разрешението за употреба, се натрупват допълнително много данни, като към момента в световен мащаб има близо 1 милиард поставени дози, което дава възможност тези допълнителни данни да бъдат анализирани и съответно, когато е необходимо, да бъдат предприети и промени в разрешението за употреба. Тъй като към момента няма категоричност в връзката на тези много редки нежелани лекарствени реакции с приложенията на ваксините, а за сега агенцията по лекарства, Европейската агенция по лекарствата намира възможна връзка, затова проучванията трябва да продължат. В България има ли пациенти, които имат някаква такава реакция след първа доза на AstraZeneca или някаква друга сериозна реакция? Такива редки нежелани лекарствени реакции, които са свързани с тромбоза, същевременно с тромбоцитопения и в някои от случаите кървене, не са съобщавани в България. В Европа, знаете, се анализират постоянно данните. По отношение на ваксината на Янсен, това, което е постъпило като информация от приложението в Съединените американски щати, за сега са известни 8 такива случая, като един от тях е настъпил по време на клиничните изпитвания, а 7 от тях са постмаркетингово, т.е. след издаването на разрешение за употреба. Като експозицията към момента, т.е. приложените дози в САЩ са близо 7 милиона. Т.е. виждаме, че е една доста ниска честота.
за Янсен и Джонсон и Джонсон. Предлагам след малко, все пак само да изчерпаме темата за AstraZeneca. Най-много хора в България ли са вакцинирани с тази вакцина в момента? Какъв е профил на вакцинираните с AstraZeneca в България? Като брой дози, най-много дози са приложени с вакцината на Pfizer BioNTech. Като в различни възрастови групи има за всички ваксини. Знаете, част от държавите въведаха първоначално ограничения да не се прилага оксфордската ваксина на лица над 55 години, тъй като нямаше такова изрично предупреждение в кратката характеристика. В България преценихме, че не е необходимо това нещо да се случва. Така че профилът на лицата, на които е поставена оксфордската ваксина, е много разнороден от всички възрастови групи, както и от двата пола. За сега отказахте ли се от идеята AstraZeneca да бъде изтеглена от пазара поради липса на интерес? Да, за да бъде изтеглена една ваксина, трябва да има данни, които да показват проблем с ефикасността, безопасността или качеството, тъй като това е централизирано разрешен продукт, т.е. Европейската агенция го оценява, Европейската комисия издава разрешението. Това е в техните правомощия. Разбира се, на локално ниво, ако има проблеми, това може да се случи, но на този етап данните показват, че съотношението полза-риск е положително. Ваксината може да се прилага и съответно и тя се прилага. Аз ви питам, защото министърът в оставка Костадин Ангелов беше казал, че просто при липса на интереси и това, че хората просто не искат тази ваксина, може да се стигне на такова изтегляне. За сега няма да се случат, да разбирам, така ли? За сега не се обмисля такова нещо. А знае ли се колко е срока на годност на тази ваксина? Може ли примерно след една година тя да бъде достатъчно ефикасна и пак да се прилага? Ако, пак казвам, се стигна до едно отлагане на тези дози? Срока на годност е 6 месеца на ваксината. Ако имате предвид дали след една година тази ваксина ще бъде ефективна, това не може да се каже на този етап, защото виждаме, че постоянно се установяват нови варианти на вируса. И това е едно от основните задължения на производителите. Да провеждат такива изпитвания, които до голяма степен да покажат, че съответната ваксина е ефективна спрямо актуалните към момента щамове. Всички компании са задължени и го правят. Така че ваксините, които в момента се произвеждат, няма сигурност, че след една година ще бъдат ефективни. Но и срокът им на годност е много по-кратък. Тоест, реален риск, ако не бъдат използвани тези дози на AstraZeneca, които вече имаме, просто да бъдат похабени, да не могат да бъдат използвани. Това е тема, която се обсъжда постоянно на европейско ниво. Европейската комисия обмисля вариантите, които са заложени в сключените договори, именно за дарение и препродажба, тъй като това са разрешени за употреба ваксини. Ако има интерес от държави извън Европейския съюз, може да бъде използвана тази възможност. Здравните власти, вие казахте на хората, на които им предстои втора доза да сложат първата им на AstraZeneca, че имат възможност втората им доза да бъде на РНК ваксина. Достатъчно изпитвани има ли обаче в тази посока и категорично може ли се каже, че това е безопасно? Продължават изпитвания в тази посока. На този етап няма приключило. Има ограничени данни. Затова и препоръката е да се изчакат 84 дни и след това да се обмисли поставането на втора доза. Но основно трябва да се знае, че при лица, при които не са настъпили сериозни нежелани лекарствени реакции след поставането на първата доза, не попадат в рисковата група, е препоръчително да се постави втората доза от съответната векторна ваксина. Питам ви, защото заваляха и зрителски въпроси още вчера, след като стана ясно и онзи ден всъщност за това решение. Кой ще носи отговорността? Защото знаем, когато всеки отива да се вакцинира, се подписа информирано съгласие, че всичко е ясно и така нататък. Само, че хората достатъчно информация ли имат сега при това смесване, какво може да се случи, какво не може да се случи, колко ефикасно би било всичко или опасно? Да. Винаги препоръчваме да се прави консултация с медицински специалист преди да се вземе решение за поставянето на ваксината. Такова е задължението да се проведе консултация и преглед преди самото поставяне. Затова винаги продължаваме да препоръчваме именно това. Защото информацията е много в различни посоки и има реален риск хората, които не са с медицинско образование, да се объркат, да бъдат подведени.
Затова препоръчваме да използват официалните източници на информация и да се консултират с медицински специалисти. А лекарите имат ли достатъчно информация, господин Кирилов? Защото разбираме, че те имат някои от тях личните лекари и притеснения за това, че също няма достатъчно информация за това сместване. И когато пациентите ги питат, те не знаят точно какво да им отговорят, а носят отговорност. Доктор Брънзалов, който е представител на общо практикуващите лекари, е член на Националния вакцинационен щаб. И цялата информация, която постъпва, обсъжда се и се анализира, също така той има достъп до нея. Така че се опитваме още от началото на самия вакцинационен процес всичко, което имаме налично като информация, максимално бързо да достига и до общо практикуващите лекари. Има ли вече избор личните лекари каква вакцина да поставят на своите пациенти? Достатъчно вакцини ли получават? Виждаме, че в последните седмици се увеличи делът на РНК ваксините. Това, което очакваме в следващите седмици, е значително количество, специално от ваксината на Pfizer-BioNTech. Следващата седмица доставката ще бъде от около 140 000 дози. През май по 270 000 дози ще идват всяка седмица, а през юни месец по 410 000. От ваксината на Moderna също получихме преди няколко дни информация, че доставките вече ще бъдат всяка седмица, а не както до този момент през две седмици. А Janssen, Johnson & Johnson, какво са тези ваксини? За ваксината на Janssen очакваме около 500 000 дози до края на месец юни. От Pfizer са 3,5 милиона, от Moderna са около 420 000 и от Оксфордската се очакват около 1 милион, т.е. около 5,5 милиона до края на месец юни. Johnson & Johnson? И позицията не има по този въпрос. 500 000 е на Johnson & Johnson, общо от четирите ваксини, а за второ три месече са 5,5 милиона. Но те са категорично одобрени и безопасни за употреба в рамките на Европейския съюз. Да, такава... в съответствие с разрешението им за употреба. Можем ли да кажем до момента колко са изобщо вакцинираните българи? Води ли се такава статистика? Питам ви, защото някои са на зелени коридори се вакцинираха, други прилични лекари. Колко са общо? Води се статистика, както и по отделните социални групи. Над 650 000 са вече поставените дози, но конкретна информация може да ви бъде предоставена допълнително, защото има доста данни. Що се отнася до ваксина за деца? Ще има ли скоро такава, а и трябва ли да има изобщо според вас? Продължават клиничните изпитвания, както на лица от 12 до 17 годишна възраст, така и под 12. Очакваме резултатите в следващите месеци. Те ще бъдат анализирани. Съответно, ако са положителни, ще бъде актуализирана и продуктовата информация. А българска ваксина? Ще има ли? Доколкото ми е известно, продължават изпитванията и за българската ваксина. Все още не е стартирала клинична фаза и няма подадени документи в Агенция по лекарствата, но се надявам да има развитие в тази посока. А лекарство кога? Ще има ли типично лекарство за лечение на COVID-19? Към момента това, което се прави като оценка от страна на Европейската агенция, е за моноклонални антитела. Като техния принцип е да се прилагат, те са венозна инфузия, прилагат се в самото начало на заболяването, преди да са се развили сериозните симптоми. Те се свързват с този спайк протеин, шиповия протеин в обвивката на вируса и не му позволяват да навлезе в клетката. Към момента те са в най-напреднал етап. Също така и типично противовирусни продукти в момента се провеждат клинични изпитвания, но очакваме в следващите месеци да има развитие в тази посока. В оставащата минутка на нашия разговор малко облиц въпроси на наши зрители, които преди предаването се опитах да обобщя. Защо PCR-тестовете в нашата страна са по-скъпи, отколкото дори в съседни страни? Не мога да ви кажа за цените на PCR-тестовете, тъй като това не се регулира от Агенция по лекарствата и нямам информация каква е разликата спрямо останалите. Трябва ли хората, които са си сложили Pfizer, да слагат и трета доза, свързана с информацията точно Pfizer, че такава доза ще е нужна в рамките на около 6 месеца? Да, в момента има такива клинични изпитвания, за които все още не са готови резултатите. Има такава вероятност. Всички
всички производители провеждат такива клинични изпитвания. Най-напреднал етап са именно на РНК ваксините, но ще видим и в зависимост от разпространението на новите варианти, до каква степен това ще бъде необходимо и кога ще бъде необходимо. Защо ваксинираните трябва да продължат да носят маски, да бъдат карантинирани, ако са били контактни лица? Защото на този етап все още е много ниско вакциналното покритие. Когато то достигне по-висока степен и когато се ограничи разпространението на вируса, тогава вече няма да бъде необходимо в такава степен да се прилагат и спазват съответно допълнителни мерки. Но към момента виждаме, че дори при вакцинираните лица няма категорично доказателство, че не може да се разпространява заболяването. Има затова е необходимо да се въведат и тези допълнителни мерки. Имаше тревожен случай в страна от Европейския съюз, които хората нарочно се заразяват с COVID-19, само и само да получат след това зеления паспорт, така наречения сертификат. Тази опасна практика как може да бъде предотвратена? Не се ли прикали с този зелен паспорт? Това е тема, която се обсъжда на най-високо ниво в Европейския съюз. Както и в предишни предавания съм казвал, за мен водещото трябва да бъдат медицинските ползи. Както от вакцинацията, така и от всички останали елементи в борбата с справяне с епидемията. За мен лично това да получиш даден сертификат не трябва да бъде основното нещо и затова се надявам, че и в тази посока именно ще бъдат анализирани точно такива данни. Благодаря ви много за този разговор. Не можахме всичко, разбира се, да изчерпаме. Затова пък ви каня отново в нашето предаване, защото е важно да отговаряме, както казахте, да има достоверна информация, която да ориентира хората, особено сега, когато трябва наистина да вземат такова решение. Сега отново ще видим, уважаеми зрители, нашата анкета на Facebook страницата ни, защото и днес една от основните ни теми е свързана с политическия пъзел, който започва да се реди, след като и вчера вече първата политическа сила с най-голяма парламентарна група в Народното събрание получи мандат за съставане на кабинет. Одобрявате ли този проект кабинет на ГЕРБ? Да видим как върви и гласуването до момента. Повечето от вас не одобряват този проекто кабинет, въпреки че виждаме гласуването показва доста разнопосочно и като коментари, може да видим след малко също така някои от вас какво мислят по тази тема. Бисерка Михайлова категорично с палец одобрява. Бисерка Михайлова, да, одобряваме. Стефка Пева, да, одобрявам. Не бих искала с Бойко Борисов. Да, учител съм, направи заплатите достойно. Майка съм на дете с увреждане. Включи програмата за лична помощ, която ние толкова много искахме и могат да съм необходимо. И мога да дам необходимото моето дете. Извинявам се, не прочето правилно. Бих искала с Бойко Борисов. Маргарита Маринова, това е правителство на коалицията ГЕРБ-СДС, има предложени министри от СДС, защо никой не вижда разликата, уточнявате ги тези неща. Да, дори Румен Христов е предложен и номиниран за министър на отбраната, именно като коалиционен партньор СДС. И вице-премьер ще бъде също така, ако този кабинет бъде одобрен. Венета Драгиева, същите лица, които са били и са се провалили, смята тя. И най-ключен момент беше не кабинетът, пише Динко Странски, който е на децата ясно, че е бутафорен, а изявлението на Баце, че ще си почине и ще се върне, като какъв ще видим, а може би като президент в президентска република. Да, може би след като вече се понареди пъзела в Народното събрание, ще се заговори вече и за президентските избори, които буквално чукат на вратата. За това обаче има време. Сега много кратко прекъсване. Веднага след това започваме и по останалите сюжети, които сме ви приготвили, защото нашите репортери са на места, за да ви разкажат интересни истории. Сега ще ви разкажем за един проблем, който може да стане актуален съвсем скоро.
Дни преди началото на летния туристически сезон, плажове във Варненска област може да останат без концесионер. За това колко сигурни ще са плажовете през лятото и ще има ли кой да ги стопанисва, ще ни разкаже сега Деян Михайлов. Добро утро! Добро утро от красивия Варненски плаж. И ако тук няма проблеми с стопанисването, нещата не стоят по този начин с плажовете в областта. Само през миналата година 24 плажа са останали без стопани. Каква е ситуацията през тази година, ще ни каже областният управител Стоян Пасев. Добро утро, господин Пасев. Колко плажа са без стопани до момента? Добро утро на вас и на вашите зрители. 28 са тази година плажовете без стопани. По подобие на миналата година, отново Камчия, част от Шкорпловци и традиционно Карадере, където липсата на инфраструктура може би основният елемент, в който няма наемател или концесионер плажа. Добрата новина е, че Камчия, което е разделена на 5 отрязъка, за трети от тях има в момента процедура открита за отдаване на плажа под наем, дано да се намери стопанин, но отново, както и преди години, все още една квадратен метър пясък изчисленията за отдаване на концесия или под наем. Според мен няма да се намери, дано да не съм правди, концесионер или наемател на тези плажи. Тоест прекалено скъпо излиза за концесионера. Точно така. Говори се от години, че ще се променя наредбата. Няма да е на квадратен метър пясък. Може би трябва да се направи райониране. Не може да сравняваме Албена и Златни пясъци с курорт като Камчия, където няма и хотели, няма и инфраструктура. Тоест не може да слагаме знак за равенство между двата плажа, така че трябва да е по-ниска таксата на Камчия. В действителност през годините се намаляше доста таксата. Втори, трети, четвърти, пети търг и въпреки всичко все още нямаме наемател на този плаж. Е уникален плажа на Камчия. Една от най-големите плажи дневица на територията на област Варна. Въпреки това много варненци ходят там. Могат ли да бъдат сигурни хората? Какво ще стане, ако няма стопанин? По подобие на предходни години, 10% от концесионната такса от отдаването на всички плажи остава при областните управители, именно за обезпечаване с водно спасяване на тези неохраняеми плажове. За разлика от миналата година, в Ичоза се намери наемател, което е радостно, и Черноморец. Това са традиционни по подобие на Камчия плажи, които са доста посещавани от не само от варенци, а от всички гости на област Варна. Така че там се радваме, че се намери концесионера. За останалите плажове пускаме процедура за спасители, обезпечаване с водно спасяване през летния сезон. Тоест хората могат да бъдат сигурни, но пък няма кой да чисти самия плаж. Той ще остане мръсен. Чистенето не. Напротив, чистенето остава ангажимент на общините. Знаете, че 40% пък от тези концесионни такси остават за общините, именно за почистване и за довеждаща инфраструктура към плажовете. Лошото е, че на територията на община Аврен, където се намира Камчия, нямаме отдален плаж под концесия или под наем. И това е една от формулите, които кмета постоянно опуска сигнали, че видите ли, при него не влиза тези 40% и остава ангажимент на държавата за почистване. Ще се почисти да плажа, може би веднъж месечно, но ще бъде почистен плажа на Камчия, няма да остане непочистен. Благодаря. При вчерашното си посещение във Варна, министърът на туризма в оставка Мариана Николова заяви, че в Народното събрание е внесено предложение да се промени закона за Черноморското крайбрежие и така ще се даде възможност на концесионерите, които намалят цените на чадъри и на шезлонги, да плащат по-малка концесионна такса. Дали тази мярка работи? Ще попитаме сега един варненски концесионер, Дирон Расовски. Добро утро, господин Расовски. Работеща ли ще бъде тази мярка? Добро утро на вас и на вашите зрители. Тази мярка, според мен, ще бъде работеща. Ако, разбира се, се изпълня, защото и миналата година имаше такова обещание. Ние платихме още февруари месец 2020 година наймите си. Впоследствие намалихме с 70%, 80% цените на чадъри, шезлонги и останалите неща, които са съпътстващи. Но въпреки това, вече повече от година парите не са невъзстановени, така че едно е когато нещо бъде обещавано, друго да бъде реализирано на практика. А колко ще струва сянката през това лято, така образно казано, един чадър, по колко ще го отдавате на клиенти? Тази година все още, тъй като не е ясно доколко ще бъде прието, не може да се каже с точност, но при всички положения ни като концесионери, наематели на плажове имаме желание да намалим, за да бъде по-приемлива цената за гостите на града и за гражданите на Варна, за да може продукта да бъде по-продаваем. Колко беше таксата през миналата година?
Имаше на места безплатни чадъри шезлонги, имаше на места по символични по 1-2 лева, имаше на места по 5 лева, имаше на места и по 10 лева. Всичко е в зависимост от това къде се намира плажа, каква е концесионната такса, какви са съпътстващите разходи, като водно спасяване, медицинско обслужване, почистване, инфраструктура и така нататък. Така че всичко е въпрос на бизнес преговори и на възможности от страна на двете страни. А вие като концесионер какъв летен сезон очаквате? Да ви кажа честно, все още никакъв не очаквам. Тъй като все още сигнали са твърди разнопосочни, по-скоро нямам добри очаквания. Надявам се да станат нещата по-добре, но за в момента с това, което се вижда и с ситуацията с туристите от Европа, с руските туристи, с липсата на визи, по-скоро очаквам един много труден сезон. Българските туристи доколко могат да компенсират тези загуби? В определена степен могат да компенсират тези загуби, но за нас, за Северно Черноморие, български туристи не са много, как да кажа, не посещават много Северно Черноморие, тъй като им е много по-лесно и по-удобно да отидат в Гърция, в Солун, в Южното Черноморие, да слязат, тъй като инфраструктурата и пътищата са много по-добри, докато за Северно Черноморие все още е много труден достъпа. Какви още отстъпки може да поиска един концесионер от държавата, за да се чувства комфортно и да изкара нормално сезона? Не знам дали точно да има отстъпки. По-скоро да има ясни правила, които да се спазват. Да се изисква регламентиране на правилата, да бъдат те спазвани, да може, когато един човек се направи някакъв бизнес план и когато действа и спазва своите ангажименти, да получава от вътрешната страна същото отношение и същите действия. Да, благодаря ви. В очакване на силен сезон и всички да са щастливи, се разделяме с вас от красивия и слънчев варненски плаж. На хубаво място сте. Наистина малко ви завидяхме. Надяваме се и съвсем скоро времето и да се затопли, така че този плаж да виждаме все по-пълен. Заселен интерес към хотелите и ресторантите в Мелник за великденските празници отчитат от местния бизнес. Какви са туристите и за колко време предпочитат да отседнат там, ще разберем сега от Станислава Николова. Добро утро! Добро утро! Леко пробуждане на бизнеса. Така хотелиерите наричат последния месец в Мелник. Какви са точно техните предпочитания? Дали къщи за гости или пък хотели? Ще разберем сега от Иванка Янева, която е управител на един от хотелите в град Мелник. Добро утро, госпожо Янева. Добро утро. Какви са най-честите предпочитания в хотели или в къщи за гости предпочитат да отседнат туристите? Откакто е пандемията, къщи за гости предпочитат, тъй като са индивидуални и могат да бъдат отделени да спазват мерките. Но в хотелите също се пробуждаме. Този месец отчитаме близо 20% заетост. В сравнение с март месец беше 8%, което е драстично увеличение. Какви най-често са туристите, които отсядат в Мелник? По принцип индивидуални двойки, млади двойки. Напоследък много често имаме двойки с кученца, тъй като обявихме хотела, че е разрешено за домашни любимци и до някъде това ни спаси бизнеса. Този месец, може би заради ваканцията, имаме и много семейства с малки деца. Предпочитат историческите обекти и градове, за да покажат на децата, да ги запознаят, тъй като онлайн обучението може би е недостатъчно. Очаквате ли за Великден на резервациите да се покачат още? Да, очакваме, въпреки че всичко е в последния момент. За първа година не сме обявили пакети. Винаги сме били с пакети с изхранване. Тази година сме на свободно. За една, две, три нощувки нямаме ограничение в резервациите. И се надяваме хората наистина да дойдат. А чисто по народност какви са вашите посетители? Българи, изцяло българи, много малко чужденци. Чужденците, които идват напоследък, са с временно пребиваване в България и те се броят на пръсти. И искам да кажа, че българският турист е изключително отговорен и възпитан и спазва мерките, за което сме му много благодарни. И ако мога да отбележа още нещо, надяваме се мерките като 60 на 40 и съпътстващите да продължат, защото това спаси бизнеса. Така успяхме да задържим както работниците, така и заплатите да им изплащаме. С
С нас тази сутрин е и господин Петър Димитров, представител на ресторантьорския бизнес в Мелник. Според вас, какъв е този сезон, какви са тези месеци? Очаквате ли вие резервации за Великден? За Великден сега все още са малко резервации, но може би в последния момент селището ще се напълни в последните дни. Но що се касае за ресторантския бизнес, в Мелник, откакто се въведе този период пандемията, посетителите са много малко. И тъй като мерките, които се приемаха, са неадекватни. Днес затваряме, утре отваряме. И по този начин ние сме виждали тук пред нас такива зрелищни картини. Правим храна за вкъщи. Хората взимат храната, отиват усреща на паркчето на пейките, хранат се, никакви условия няма. И сме гледали даже смешни условия. Човек има нужда от лични нужди, отива за дървета, зад храстите, а това е толкова смешно. И къде са, що казваме, къде могат да се измият ръцете, къде могат да отидат на туалетна. Това са човешки нужди. Просто мерките, които се взимат, са неадекватни и това пречи много, ама извредно много. И такова понижение на ресторантьорски бизнес сега не е имало никога, откакто имаме ние търговски бизнес в селището, както съществува. А по този начин се пречи. Съкратен е персонала, не може да се върнат на работа. Повече от 50% сме съкратили персонала. Но няма никакви надежди да се засилят нещата, тъй като крайно време може би сега било новото правителство да вземат по-други мерки и да се направи така, че не да се борим ние да работим. Ние се борим как може по някакъв начин да отворим, да работим, да посрещнем хората. А имате ли все пак някакви интересни идеи, с които мислите да привлечете туристите в ресторантите? Интересни пакети? Туристите ще ги привлечем в ресторантите, след като им дадем правото да сядат, да се хранат. Ние сега спазваме мерката, която 50 на 50. Но по този начин не може да дойде група. Не може да ги нахраниш. Какво пречи групата? Хората искат да идват да празнуват било кръщенки, било сватби, било други неща, но ние не може да ги отпускаме. Ако тези неща се отпуснат, било при ограничени условия, да има пример 50, но нямаш право да правиш кръщенка, нямаш право да събират. И по този начин ние пречим на хората и те не искат да идват. И крайно време е, може би, пак казвам, да се вземат някакви мерки, но то разсъдни, човешки. Да не ги гоним хората от ресторантите. Минава жената с две деца и казва, господине, смелете се на децата, дайте им да ядат. Това е грех в днешно време. Този, който гост на хотела, допреди говорим мерките, той може да се храни, а този, който върви по улица с двете деца, вали дъжд, него не може да го пуснем, защото той е заразен. Ако се регистрира, може да яде. Е как по този начин оздравява човек? Само искам да чуем и с няколко изречения от кмета на Мелник. Да разкажете вие цялата корона криза, как се отрази на Мелник? И кога очаквате нещата да се подобрят? Добро утро на всички зрители на БНТ. Както навсякъде в цяло поголовно в цяла България, почти в целия свят, той е коронавирус, определено не се отрази много добре на града и на район, на регионът, който е нашия. Мерките, които са взеха, хората определено ги спазват и се ограничават да идват да извършват туризъм определено, да идват в града, в околностите, тук забележителностите, но се надяваме с времето да отшуми и това. Кога е най-силният период на Мелник? Дай Боже, от тук нататък винаги да е силен. Не надяваме се. Живеем с надеждата. Гледаме напред. Ето е сега как идват Великден, както се пробужда пролетта. Всичко тръгва. Да тръгнат и хората. Не мога да ги задържим хората при това време в къщите. Добре, благодаря ви. Колеги, както разбрахте, хотелиерите вече отчитат някакво подобрение. Надяваме се скоро и ресторантьорите да има тази възможност. Да, Станислава, благодаря ти. В крайна сметка надеждата е именно за това. В следващите месеци всичко да се върне към своя нормален ход. От днес започва нова акция на Пътна полиция. Проверките са част от полицейска операция, която се провежда на територията на целия Европейски съюз. За какво ще се проверяват шофьорите и какви ще са глобите? Стела Илиева, включваме с още информация. Здравей, Стела. Добро утро, Христи. Ние се намираме в столичния квартал Младост. Както можете да видите зад мен, вече полицаите са разположили камерата за
за това да се следи скоростта на пътя, за ограниченията. Акцията започна още в понеделник, но днес тя ще продължи 24 часа. Повече подробности сега ще разберем от главен инспектор Николай Крушарски. Добро утро! Добро утро! Както сами казахте, специализираната операция започна в понеделник и ще продължи до неделя. Същата е разпоредена във връзка с членството на България в Сдружението на пътна полиция в цяла Европа Роудпол. И, както сама казахте, днес ще бъде засилен контрол 24 часов. Всички технически средства, с които разполага пътна полиция, ще бъдат на терен, за да контролират скоростните режими. Колко са устройствата? Техническите средства, с които разполагаме към момента, са над 200 и ще работят активно по отношение на установяване на нарушения за скоростни режими. Само за скоростта ли ще се наблюдава или? Да, към момента тази специализирана полицейска операция е разпоредена, както казах, на територията на цяла Европа и единствено колегите с технически средства ще следят само за скоростните режими. Това не означава, че обаче тези колеги, които нямат, не разполагат с технически средства за контрол на скоростта, няма да следят за останалите нарушения. Какъв е размера на глобите? Ами, всяка една... Глобите са разписани в закона, като започваме от 20 лева за нарушение от 10 км и в зависимост от това с колко е превишението, законът определя различна санкция. Могат да бъдат 50, 100, 200 и така нататък. От началото на годината колко са глобените шофьори? От началото на годината с технически средства за нарушаване на скоростните режими сме съставили над 400 000 електронни фиша, като в сравнение с миналата година наистина има доста голям ръст. За миналата година, за същия период, колегите са установили 300 000 нарушения, за което, разбира се, са издадени и толкова електронни фиша. Какви са вашите впечатления? Дали шофьорите станали по-отговорни или точно обратното? Ами това, което наблюдаваме, е, че наистина превишаването на скоростните режими намалява в своя марш. Така че можем да кажем, че шофьорите са по-отговорни, но от наша страна пък и контрол е по-засилен, тъй като основната причина за пътно-транспортните инциденти е превишената и несъобразена скорост. Кои са най-фрапиращите случаи през последните месеци? Само за последния месец сме установили 4 нарушения, за които водачите са наказани с електронни фишове, за размера на които е така сумата доста си личи, че превишението е било голямо. Говорим за глоба от 1200-1300 лева, които, разбира се, веднага са връчени на нарушителите и са заплатени. Отнема ли се книжката на тези шофьори? В случая на тези шофьори не е отнета книжката, тъй като това превишение е било извън населено място и там закона не предвижда тази санкция. Санкцията отнемане и лишаване от право на управление се предвижда, когато самия водач наруши превишената скорост в населено място и превишението е драстично над 50 км от установеното ограничение. В кои области в страната, така да кажем, шофьорите са по-безотговорни и не спазват ограничения? Ами, не мога да конкретизирам с точност къде са по-безотговорни и къде не са. Мога да кажа къде контрол от наша страна е засилен. Големите градове и основните булеварди в тях така предразполагат увеличаване на скоростта и нарушаване на скоростните режими. Именно и там наблюдаваме и тежки пътни инциденти, затова там нашия контрол е засилен. Добре, благодаря ви. Разбрахте, от началото на годината са над 400 000 глобите. Иначе акцията продължава до неделя. Това е за сега от тук.
Благодаря ти, Стела. Важно е отново да кажем, че не само в дни на акция трябва да се спазват правилата за движение. Малко по-рано ви разказахме за случаи, в които две шофьорки ще трябва да платят едни солидни глоби. Едната около 10 000 лева, другата около 5 000 лева. Така че бъдете внимателни, като шофирате, защото наистина виждате и каква черна статистика всеки ден отчитаме. Сега обаче ще говорим за нещо друго, което също разбуни духовете и като новина, и като коментари след това в социалните мрежи. Полицията арестува 42-годишна жена от Сопот, която от есента на миналата година до февруари е използвала лични данни, за да изтегли за себе си 40 000 лева заеми. Задържаната е работила в офис за бързи кредити, тъй като имала достъп до личните данни на своите клиенти, се е възползвала и си е изтеглила парите без тяхно знание. Този случай, но и от него вече към по-общата картина за рисковете в бързото кредитиране и защитата на личните данни, ще коментираме в следващите минути с Тихомир Тошев, кредитен консултант. Здравейте, добро утро. И Любомир Тулев, експерт по киберсигурност, който отново ще ни каже как да се пазим в мрежата. Здравейте. Добро утро. Как може да се изтеглят кредити от чуждо име и човека кога и как ще разбере, че е попаднал в такава схема? През последните години сме виждали доста варианти, доста изобретателни измамници, които успяват, здобивайки се с чужди лични данни, да изтеглят бърз кредит. Не трябва да забравяме, че част от фирмите за бързи кредити работят с закон за предоставяне на финансова услуга от разстояние, т.е. те въобще не виждат човека. Имахме случаи напоследък, тук беше преди няколко месеца, когато пък беше подправена личната карта и беше сложена снимката на човека, който злоупотребява. Така че варианти има много. За съжаление, колкото и да се слагат защити, те пазят масовия клиент и пазят, когато всеки спазва общите правила, не би трябвало да стане измама. Но когато някой реши злонамерено да злоупотреби и да направи измама, все още има доста вратички, през които може да го направи. Има ли толкова много вратички? Не съм, господин Турев, като че ли винаги се говори за това колко са добри българите в тази посока. Но и не само в положителното, но и в отрицателното, в програмиране и прочее. Така ли е? Така е, за съжаление, колкото сме добри в програмирането, толкова сме добри в измамите и специално тези в електронния свят. И това не е от вчера и от днес. През годините Европол постоянно е наблягал именно върху това, че българи и румънци основно са в схемите, свързани с скимиране на устройства, източване на онлайн, посредством онлайн платформи на дебитни и некредитни карти. Къде аз виждам проблема в цялата ситуация? Тази кредитна индустрия като цяло е доста добре урегулирана. Бързите кредити, банковия сегмент в България има доста добро законодателство в тази сфера, макар пак казвам не като специалист, като потребител мога да кажа това заключение, но проблемът се появява, когато недобронамерен служител реши да заобиколи отвътре именно тези мерки. Защото през годините видяхме случаи, в които много пъти имахме пробиви на платформи, на бази данни в България, в света, които доведоха до теч на именно лични данни. И не само на теч на лични данни, ще припомня случая НАП, ще припомня случая само от края на миналата година с друга кредитна институция в България. Проблемът е, че не просто изтичат лични данни, като имена, ЕГН-та, адреси, телефони, имейли, ами дори в последния случай, за който току-що визирах, дори изтекоха и снимки на лични карти. Съгласете се, че когато един банков служител или служител на небанкова финансова кредитна институция реши да злоупотреби, той на практика има всичко, което му трябва. Лични данни, снимки на личните карти. Така че, колкото и да опитваме да регулираме този пазар, колкото и да се опитваме да защитаваме с различни контроли, всъщност да не става такива злоупотреби, във всички случаи имаме именно участието на недобронамерен вътрешен служител. Не ли странно, като казват всички тези неща, че те минават като новина? В началото дори може би леко шокирано е обществото и се забравя след това, като че личните данни някои няма да ги вземе, нали? Някакси те се пуснати в пространството, обаче разчитаме на... Какво може да се направи всъщност? То нищо не може да направиш. Вече някъде някой ти има личната карта. Не е ли така? По принцип е така. Най-първото нещо, което можеш да направиш е да пазиш личната си карта, да не я даваш на места, където не е нужно да я даваш. Но господин Тошев, отиваш да си теглиш кредит. Или да се отвориш депозит, няма значение. Ти подписваш дори и декларация, че си съгласен да се обработват личните данни. Точно. Тоест, така. Това някакси празен чек ли е на този служител и на тази банкова институция? По принцип, по закон банките имат право дори да направят и ксерокопия на личната ви карта. То трябва да влезе в досието, точно и в тази част.
час, с контролирайки сигурността. Истината е, че ако служителят наистина е недобросъвестен, почти нищо не може да направиш. Тук обаче трябва да е отдела сигурност на всяка една финансова институция, която се назначават служителите, да се направи достатъчно нужното проучване на този служител, да се види неговата история, да си мине интервютата, които касаят сигурността и надежността на този служител. От тук нататък следва последващия контрол. Всеки един служител в банка или в небанкова финансова институция има пряк ръководител. Този пряк ръководител трябва да следи неговата работа. Сега не е толкова лесно да минават едни пари, защото всеки отпуснат кредит с немалко документи. При нас даже ние смятахме, че сме много скоро пътувах в Румъния и видях пък там документацията по един ипотечен кредит е едно такова тесте с документи. При нас също не са малко документите. Значи началният контрол, последващия контрол, има доста и слава Богу, наистина такива измами не са чак толкова много. В рамките на година са по няколко случая, но никой не е застрахован, че няма да случи. Въпреки всичките тези възможности, които може да се контролира процеса, те продължават да случат. Мога да допълня, господин Тошев, с още две много конкретни препоръки. Този първоначален скрининг на служителите е много важен. Но имам наблюдение в държавите от Западна Европа, Щатите, има две правила за вътрешна сигурност, които много често се спазват, които, за съжаление, в България рядко ги виждам. И те са много простички. Предварително се извинявам за чуждиците. Separation of duties, разделяне на отговорностите. Когато в една банкова или финансова институция ти имаш разделена отговорност, да не зависи от един същи човек и да отпусне кредита и да го одобри. Когато имаме разделена тези отговорности, един да разглежда документите, друг да одобрява, трети да отпуска, тогава може да има някакъв тип проверка вътрешна, последствено този скрининг, който първоначално е направен. И на второ място, mandatory vacations, така наречените задължителни ваканции, отпуски, размяна въобще на позициите на служителите. Когато един служител го пуснеш задължително в отпуска и на негово място оставиш друг служител, който да работи за седмица, за две, всъщност тогава могат да се откроят практики, които евентуално недобросъвестен служител преди това е правил. Така че едни такива две простички правила, да има веднага проверка, валидация на всеки отпуснат кредит от друго лице и едни такива промени на позициите на служителите вътре в компанията за известен период от време, според мен би драстично завишило именно това ниво на сигурност. Но пак казвам, който някой е решил всъщност да заобиколи правилата, винаги би могъл да го направи. Приложими ли са тези практики, господин Ташев? Част от финансовите институции ги прилагат. Всъщност те също много работят, за да не случват такива измами, защото всяка една измама, която излезе в публичното пространство, първо е удар по реномето, второ създават изключителен дискомфорт на клиентите, с които се е случила измамата. Сега, много важно тук е да кажем, че тези хора, от чето има изтеглен кредит, има ясна процедура, в която те ще няма да плащат тези кредити, обаче много неприятна и дълга, защото те трябва да отидат в полицията да се подаде искането и да докажат, че това е било измама, че нямат нищо общо от тук нататък. Там трябва да се мине цялото разследване, трябва да се върне с заключение, че наистина е злоупотреба, техните подписи по документите не са техни. От тук нататък тези кредити ще се отпишат, но за това време, за този дълъг процес на чакане, ако тези хора пък искат да теглят нов кредит, няма да имат възможност, защото вече ще има репортната в ЦКР, че има кредит, който не се обслужва. Така че много неприятна ситуация, но всички искат да я предотвратяват, но за съжаление, пак казвам, винаги има хора, които в главата си почват да мислят схеми и понякога успяват и да ги осъществят. Да, това е една добра идея, която казахте, господин Тулев. В случая само, че пак има съучастник. Най-вероятно, ако се търсят схеми, винаги може да се намери вратичка. В идеалния вариант звучи добре. За съжаление е така. И друга препоръка, която мога да дам, разбира се, хората да избират достоверни, легитимни в случая кредитни институции, от които да вземат този бърз кредит, както съответно да избират и легитимни достоверни платформи, където да си предоставят своите лични данни, лична карта и така нататък. Макар че, пак казвам, ще опрем до една друга ситуация, в която дори Фейсбук, огромна социална мрежа в света, която се предполага, че пази на изключително високо ниво нашите лични данни, въпреки това, преди две седмици беше пробит Фейсбук и бяха източени 538 милиона данни на 538 милиона потребители на социалната мрежа, които, забележете, са публично достъпни в известен форум за такива издъмпени бази данни. Всеки един потребител може да свали тази информация. Аз дори за себе си направих проверка. Да, моите лични данни са вътре също. Тоест, опитвам се да кажа, че колкото и да избираме сигурни платежни случаи кредитни институции, колкото и да се предполага, че трябва да пазят нашите лични данни,
Въпреки това е възможно, не е изключено дори и те да бъдат хакнати, да бъдат пробити. Сигурно е, че нищо не е сигурно. Въобще ли ни така звучат нещата? Дадох си сметка и нещо друго. Когато отиваме в банка или кредитна институция, дори името на служителя стои там, кой ни обслужва, той се представя и прочее. Никой обаче не обръща внимание на това. Трябва да бъдем по-бдителни на кого ние сме предоставили, с кого сме комуникирали, кой ни е отпуснал този кредит, физически кой е този човек. Естествено, че трябва да бъдем. То е задължително, първо, защото отпускането на един кредит и теглянето на един кредит, дори когато е бърз и се обслужва само няколко месеца, но когато говорим за банков кредит, който се обслужва потребителските до 10 години, ипотечните до 30, понякога до 35 години, много важно е ние да запазим един контакт с човека, който е обработил първоначално и отпуснал кредита ни, защото от тук нататък аз винаги съм казал, договор за кредит не се фърля в едно чекмедже, се забравя, от тук нататък ние следим какво се случва с него, трябва да ги предоговаряме, когато лихвите върват надолу. И винаги най-полезно ще ни е това с конкретния служител, който го отпуснал, защото той познава досието, при него е цялата информация и най-лесно се комуникира с него. Така че да, трябва да задържим. Но трябва и да най-превантивно, аз съветвам всички българи, малко повече да се информират по отношение на закона за личните данни, какви лични данни, къде се споделят, как се споделят. Наистина много малко са операторите, които имат право да правят ксерокопия на личната ви карта. Така че нека да се образуваме малко и в тая посока и наистина да не даваме навсякъде къде каквото ни поискат като данни, защото не е нужно. Трябва да се дават данни в банка или в небанкова финансова институция, или когато си купуваме телефон, или когато си купуваме хладилник, трябва да се дават само данните необходими, за да се свърши конкретната услуга, която искаме. Въобще ни си даваме сметка за това, когато, както казахте, вече сме в някаква схема замесени и тогава всичките проблеми, които следват от това. Повече ли в последната година обаче стана интернет банкирането и свързани с това измами, какви са имали такива? Защитите в интернет банкирането, което се спомнят? Мога да разкажа за един случай, който неодавна имах възможността да се запозная, точно за онлайн банкиране. Със сигурност станаха повече, но това не е нещо, което да ни очудва. В крайна сметка през 2020 година всички видяхме, че бизнеса масово се трансформира, дигитализира заради пандемията. Хората започнаха все повече и повече да преоткриват възможността на интернет, както и в случая на банкирането. Но трябва да бъдем изключително внимателни. Да, постоянно говорим за това да си пазиме паролата, да си пазиме потребителското име. Много голяма част от клиентите също ползват и така нещо двуфакторно удостоверяване. Тоест SMS, който получавате на телефонния си номер. Всички мислят, че това е една незаобиколима пречка в първият момент, защото си казваш, окей, няма как някой да ми вземе телефонния номер, наистина, точно в този момент, за да може да предостави този код. Измамите се бяха толкова напредничави през 2020 година в два случая, се запознах, в които с фалшиво пълномощно, отивайки при мобилен оператор, изкарват копие, дубликат на тази SIM-карта на въпросният потребител. И с тази копия на SIM-карта, предишната карта също продължава да работи, само че те имат копия на SIM-карта. В момента, в който вече са компрометирали креденшалите, т.е. юзернейма, потребителското име, паролата на въпросният клиент, и имат копия на SIM-карта, те получават SMS, това двуфакторно допълнително удостоверяване на SMS, и с този PIN-код на практика влизат и примахват всякаква допълнителна защита, която банката е удостоверила и предоставила на клиентите си. Така че, дори в случая измамниците бяха толкова напредничеви, че успяха да пробият в компанията техният рутер, да променят DNS настройките, така че когато потребителите достъпват сайтът на въпросната банка, да дава съобщение, че в момента сайтът е под промяна, мейнтенанс, а на практика през цялото време те извършваха атаката, достъпвайки с техните потребителски имена и парола в тяхното банкиране. И пак, изобретателност. Господин Тошев, на финала на нашия разговор, увеличават ли се бързите кредити сега в последните седмици, месеци? За икономика ще си говорим след малко. Естествено, да. Бързите кредити се увеличават, лекия ръста, но във всички сегменти на кредитиране продължава ръста. Най-вероятно ще се увеличат сега, когато приключва и кредитния мораториум. Предупреждаваме хората да са внимателни не само заради възможността да им бъдат откраднати личните данни, а и защото това продължава да скъпи продукти и по-скоро могат да ги доведат до дългова спирала, отколкото да им помогнат. Трябва да са много внимателни към тези продукти. Да знаят колко теглят и колко след това ще изплащат. Много благодаря за този разговор. Както ви казах, уважаеми зрители, след малко ще говорим за икономика с номинирания за министър на икономиката Жечо Станков, а след това и за още пари. Нова футбола с Валентин Михов. Така че останете с нас.
Трябват ли още икономически мерки, икономика и политика? Анализът в студиото в следващите минути ще е на Жечо Станков, номиниран за министър на икономиката от коалицията ГЕРБ-СДС. Добро утро, здравейте! Добър ден за вас и за вашите зрители. Защо приехте тази номинация? Тази номинация е за мен лична оценка за свършената работа през годините като заместник министър в Министерството на енергетиката и благодаря както на премиера Борисов, така и на всички, които ми дадаха шанс да бъда част от този проектокабинет. Мислите ли, че има някакъв шанс този проектокабинет? Политическите страсти последно време наделяха над разума. Според мен за вас и за вашите зрители преди всичко трябва да е важно да чуват от политиците какво ще се случи от тук нататък, след като изборите минаха. По какъв начин гражданите, бизнесът, регионалните власти ще бъдат подпомогнати от държавата, за да излезем от захвата на COVID-кризата. И все пак, вие виждате ли се като министър наистина? Никога не съм претендирал за определени постове. По-скоро знам какво бих направил, ако ми бъде гласувано това доверие. Питам ви, защото се прокрадна и една шеговита теза, но не знам доколко е шеговита, че в крайна сметка може да се стигна до там да ви държат като заложници в Народното събрание. Премиерът в оставка така каза. Ако стане така, че да ви гласуват и ви карат само да се стоите в Народното събрание, ще съжалявате ли за тази стъпка? Не, по никакъв начин. Пак казвам, целта винаги е била от тук нататък да покажем на гражданите какво би се случило. Защото преди изборите всяка една политическа партия, или по-скоро малко политически партии, както ГЕРБ направи, каза какво предстои, какво може да направи и отчете своята работа. От тук нататък трябва градивно да покажем по какъв начин ще помогнем на гражданите, на бизнеса и на регионалните власти, за да преодолеят кризите. Доколкото разбираме, от днес започват преговорите с останалите политически партии. Има ли вече категорични откази от някои да се срещнат с ГЕРБ-СДС, знаете ли? Не, нямам тази информация. Знаете, че пред камерата така са много, активни част от другите партии, но се надяваме на конструктивен диалог в полза на гражданите, защото справедливо е ГЕРБ да предложи правителство, защото му е гласувано доверие. Всеки четвърти, който отиде до изборната урна, гласува доверие на ГЕРБ като най-голяма политическа сила в момента. ГЕРБ-СДС като коалиция, само да кажем. Господин Станков, казахте сам, до сега бяхте в Министерството на икономиката като заместник. Енергетиката, да. На енергетиката като заместник министър. Няма как да не ви попитам и по скандал или изнесената информация от БСП за това, че е цитиран спешно на извънредни заседания, са се излучили новите бордове на енергийни дружества. Кое наложи всичко това? Няма такова нещо. Значи, процедурата, свързана с избор на бордовете, тече вече с седмица, да не кажа месеци наред. След официално оповестяване, след като се събраха голямо количество така данни от хората, които подадаха документи, проведаха се необходимите интервюта. Така че това е процес, който дългосрочно вървеше като процедура и логично достигна своя край. Добре, много ли бяха кандидатите? Разбираме, промени в Български енергиен холдинг, АЕЦ Козлодуй, Минпроект. Изцяло във всяко едно от енергийните дружества и в Български енергиен холдинг, включително като холдингова структура, се подаваха документи на принципа, на конкурсния принцип, който всеки български гражданин, който имаше необходимата квалификация, можеше да подаде такива документи. Въпросът е, след като, например, плана за ускорено развитие можеше да бъде изчакано да бъде внесено следващото правителство и то да прецени дали да го внася или не, не можеше ли и тези позиции да изчакат следващото управление? Толкова ли трябваше бързо да се попълнят? Това си административна процедура, която следва логично своя край, докато плана за възстановяване и устойчивост е нещото, върху което в момента се концентрира политическото говорене като про и контра неговото внасяне, а никой не говори по същество. Защото ако трябва да говорим по същество, тук са много важни три основни насоки, по които работихме през годините, работихме последните 9 месеца с колеги от другите министерства и които дават ясна перспектива. Единствено, коалицията ГЕРБ-СДС се ангажира с мерки, свързани с енергийна ефективност към гражданите, защото това е дългосрочната мярка, с която ще повишим качеството им на живот, ще намалим сметките им за енергия и ще удължим живота на сградите с продължаване на програмата за саниране. И то с ясни стъпки, справедливо, не само за многофамилните жилищни сгради, а и еднофамилните жилищни сгради ще имат достъп до това. Ще имат достъп и бизнеса до мерки за саниране, както и за технологична модернизация. Така че с ясни перспективи, средства, директно, понеже последно време си говорим за ваксини и инжекции,
ясно инжектиране на средства към гражданите, засегнати от COVID-кризата, ясно инжектиране на средства към бизнеса, засегнат от COVID-кризата с икономическа трансформация и не на последно място насочване към регионалните власти. След малко-малко по-подробно към всичко това, но да изчерпаме темата категорично, смятате, че всички тези назначения в енергийните дружества са на професионална, а не на политическа основа? Абсолютно. И тази спекулация отричате? Абсолютно, абсолютно. Добре, да поговорим вече наистина за политическите заявки, които бяха направени и в предизборната кампания, а и вече при откриването на 45-то Народно събрание. Доста обещания чухме за възстановяване на бизнеса, икономически мерки. Видяхте и чухте ли нещо, което бихте могли да подкрепите в зал от другите политически сили? Това е най-големият проблем. Не успяваме да чуем нещо градивно. Обикновено има критика в насока защо не го внасяте или внесете го. В смисъл внесете го по-късно. Така че в момента очакваме градивна критика, ако има въобще такава, защото пак казвам, в момента основните стълбове, върху които ние стъпваме, са на първо място. Енергийна ефективност, зелена енергия, насочена към гражданите, бизнеса и регионалните власти. Тук говорим за продължаване още веднъж програмата за саниране, включвайки в нея еднофамилните жилищни сгради. Говорим за продължаване насочване на средства за енергийна ефективност към болници, детски градини, училища, старчески домове. Говорим за средства към бизнеса, които до момента получаваха средства по-скоро за технологична модернизация, но не и за своите сгради. И запазвайки конкурентно способността на бизнеса, давайки шанс държавата, която не само България, а цяла Европа изпаднала в хватката на и целия свят е изпаднала в хватката на COVID-кризата, да излеземе ни гради напред, защото как, сега е момента. Как да излезем? С ясните стъпки, които предлагаме. На първо място, не се отдаде много голямо значение в последните седмици на 44-тия парламент гласувания закон за индустриалните паркове. С средства, които насочваме от плана за възстановяване и устойчивост за развитие на тези индустриални зони. Като говорим за развитие не просто териториалната обособяемост на тези зони, а изграждане на пътища, електропроводи, кога газопроводи. Това ще се случи? Кога? Средствата, от които са заложени. В какъв период го виждате във времето? Средствата по план за възстановяване и устойчивост трябва да бъдат изразходени най-късно до средата на 2026 година. Като финансовата инжекция, която предвиждаме към бизнеса за технологична модернизация, зелен преход и дигитализация в рамките на 900 милиона, трябва и е необходимо действително бързо да се насочи към бизнеса в рамките на следващите 24 месеца. От средата на тази година до средата на 2023 година е нашето желание тези 900 милиона да стигнат до българския бизнес, като допълнително чрез оперативната програма, в която има вече 2,6 милиона лева, да след подписването и с Брюксел да бъдат насочени също средства. Да, аз ви питам това, защото хората сега, като ви слушат, казват, а ние едва свързваме двата края, останахме без работа заради COVID-19, фалираха бизнеси, не се знае кога и как ще бъдат възстановени тези всички неща. Продължаваме, че сме най-бедните в Европа. Не е учудващо това. И някак се всички тези обещания за някога във времето не топлят никого в момент. Точно за това предлагаме ясни стъпки. Борбата с бедността, включително енергийната бедност, за това, което до момента съм се занимавал, не минава чрез безразборно насочване на средства към гражданите. Напротив, целево, чрез, отново се връщам на програмата за енергийна ефективност, когато насочиш към гражданина средства, еднократни плащания за отопление или охлаждане на дома му, той след година идва пак при тебе със същата нужда, че му трябват още средства. Когато обаче насочим средства за обновяване на домакинствата на гражданите, удължаване живота, намаляване на сметките им, вече този човек го поставяш в друга група. Той вече няма такива разходи, той може да си позволи повече неща, да живее в една по-комфортна среда и да удължи живота му на тази сграда. Но като министър на икономиката, ако бъдете, разбира се, такъв и гласуват този кабинет, как ще върнете инвестициите в нашата страна? Къде са инвеститорите? Има ли ги в момента? Имаме две основни оси, по които трябва да вървим. На първо място да запазим конкурентно способността на сега съществуващия бизнес на територията на страната и на второ място чрез индустриалните зони, чрез тяхното окомплектоване с инфраструктура, ток, газ, пречиствателни станции, да дадеме шанс на новите инвеститори гърди по-напред от другите европейски държави, защото България е поставена в така неравностойно положение спрямо други европейски държави, преди факта, че граничи с държави не членки на Европа, които екологичното им законодателство е по-либерално от това в Европа. Така че ние трябва да се борим и с това, да направим предпоставки пред бизнеса, който ще дойде на наша територия, с средства, които ще насочим към тях, за
зеления преход, за фактически кръгова економика, за дигитализация, които ще ни дадат шанс за устойчиви работни места. Има ли в момента инвеститори в нашата страна? Какво състояние е икономиката ни, господин Станков? Икономиката ни в момента е в много по-добре състояние от много други икономики на територията на Европа. Ние успяхме да съхраним... Има ли фалирали, толкова много фалирали бизнеси, за които се говори? Ефекта на доминото с междуфирмената задлъжнялост? Междуфирмената задлъжнялост е далеч от тези проценти, които беше по време на кризата 2007-2008 година. Ние успяхме да съхраниме благодарение на средствата, които се насочиха и по мерките 80/20 и 60/40, които ще продължат и до май месец, както и 75/0, които до юни месец ще бъдат удължени, за да можем да държим бизнеса в кондиция, дори когато така потърпевшите бизнеси, които трябваше да затворят, да могат да запазят своите работни места. Над 300 000 работни места бяха съхранени. А нови мерки ще има ли? Казвате май-юни, а нови предвиждате ли? Това зависи от текущата ситуация. Естествено, ще продължим да насочваме необходимия ресурс към всяка една сфера, към всеки един бизнес, който има нужда. Защото това е правилно, това е справедливо. Да поставим всички при равни условия. Колко още може да издържи бизнеса на това отваряне, затваряне заради пандемията? Аз съм оптимист. От тук нататък нещата могат да се развиват само напред и нагоре. С вакцинацията, която върви с добри темпове, с ваксините, които очакваме да пристигнат, с това, което се случва, имайки шанс по 50 000 човека на ден да вакцинираме в следващите месеци, аз съм сигурен, че от тук нататък трябва да гледаме позитивно и да по-скоро да насочим усилията си към запазване на конкурентоспособността и привличане на нови инвеститори на територията на страната. Каквито само за първите два месеца имаме 13 на брой ключови инвестиции, за които държавата е отпуснала средства за инфраструктура в обграждащата страна. Това са над 1300 работни места само за първите два месеца на тази година и над 800 милиона инвестиции. Но има ли предвидимост? Бизнесът това, което иска поне е спрямо мерките, които може да се прилагат за подкрепа и спрямо изобщо рестрикциите, които се прилагат пък спрямо тях. Да има някаква предвидимост. Ето сега видяхме, хотелиерите са доста притеснени за летния туристически сезон, например. От сега знае ли се лятото какво ще се случи? Лятото, лично аз това, което видях, бидейки от Бургас през изминалата година, туризма, който беше по Южното ни Черноморие, се видя, че е преди всичко от българи, което означава, че българина също предпочита в условията на COVID-криза да остане на територията на страната и да подпомогне, така да се каже, българския туризъм, а не чуждия такъв. Оставяме на страна, нали, всичките COVID-тестове и така нататък, които PCR-тестове, които трябваше да бъдат направени в другите държави. Но аз съм оптимист за броя на чартерните полети, които очакваме да пристигнат през тази година, за очакванията на хотелиерите. Естествено, насочихме средства и към тях, и към туроператорите през годините, и към малкия среден бизнес, който пък е гръбнака на нашата икономика. Затова и ви питам, туризма наистина е важна, що се отнася и до нашата икономика. Да продължим сега с нещо, всъщност, което започнахме и нашето предаване, като маркирахме всички тези неща, които казахте в момента. Мислите ли, че ще получите и разбиране, и подкрепа в Народното събрание, така че да осъществите тази програма, за която говорите, и ГЕРБ-СДС все пак ще състави някакъв кабинет? Ние сме принципни. Имаме ясни цели в полза на гражданите, бизнеса и регионалните власти. Ще поставим това на масата. Ако получим подкрепа, това е страхотно. Ще можем да изпълним нашите обещания. Ако ли не, справедливо е обаче и е отговорно, когато другите, които не са ни подкрепили, също предложат правителство. Правителства с ясни цели, политики и мерки за справяне с съответните кризи. Като казвате, другите, които трябва да предложат правителство след ГЕРБ-СДС, това трябва да бъдат от Има такъв народ. Вчера депутатът от Има такъв народ, Драгомир Петров, определи предложенията на ГЕРБ за правителство като прекрасни, цитирам, прекрасен кабинет. Нека да чуем какво каза той в Народно събрание вчера. Чудесен кабинет. Не очаквайте да давам оценки на отделните министри. Това са му кандидатурата. Прекрасен кабинет. Нека да търси подкрепа. Той това ги прати, да търсят подкрепа, да не да успеят. А някой свързал ли се с вас? Към този момент все още не. А според вас ще намери ли подкрепа? Ще видим. Времето ще покаже. Това за сега е позицията на Има такъв народ. От Демократична България все още не ни е много ясно какво и как ще направят, но очудва ли ви, например, точно от Демократична България, че има и там критики? Не сте ли от едно семейство политическо? Най-близко?
Ние никога не сме бягали от критики, стига те да са градивни. Политическото семейство дава възможност първо да се водят преговори с тези партии, но никога не са обвързващи в бъдеща коалиция. Естествено, за нас е важно да получим широка подкрепа, за да сме сигурни, че тези неща, които предлагаме, могат да бъдат надградени от другите колеги, за да предложим нещо преди всичко в полза на гражданите и бизнеса. Господин Станков, ще се стигне ли до гласуване изобщо на този кабинет на Народно събрание или ще прецените дали да вкарвате това? Господин Митов е натоварен с задачата да проведе преговори с другите политически сили. На база на тези преговори ще бъде взето съответното политическо решение, как ще подходим в зависимост от подкрепата, която получим. А може ли да се очаква, ако не бъдете подкрепени, след това и ГЕРБ да не подкрепи нито един бъдещ кабинет и проекто кабинет на други партии? Ние не подкрепяме или не подкрепяме нещо като самоцел. Всичко е важно да стъпя на база на ясни принципи, цели, политики, които ще бъдат изпълнявани през следващите години, защото преди всичко ние работим в полза на гражданите. Гражданите ни избират, за да работим за тях. Ние сме тяхните наемници. И следващите 4 години или колкото е живота на това правителство или парламент, то ние трябва да служим на тях. Добре, но вас лично ви питам, как гледате на обвиненията или как да кажа на дефиницията за това, че някакси и вие и ваши колеги сте употребени в тази ситуация, в която ясно, че няма да получите някаква подкрепа, особено в Народно събрание, и излизате на показ така малко безмислено? Не, напротив, още веднъж, това не е показ. Това е отговорната позиция на най-голямата политическа сила, получила най-голяма подкрепа в момента или най-голямата коалиция ГЕРБ-СДС. Ако ние не излязахме с ясен кабинет, премиера Борисов не предложише ясен кабинет, то щяхме да бъдем обвинени, че нямаме капацитета, че нямаме възможността да управляваме повече и така нататък. Ние сме принципни в полза на гражданите. Предложихме кабинета, който, ако получи подкрепа на сега или по-късно при следващи избори, ще успеем да осъществим всичко, което сме обещали на гражданите. Преди всичко да работим в тяхна полза, на бизнеса и, пак казвам, на регионите. Вашето име и вашето професионален опит не считате ли, че е употребен? Не, по никакъв начин. По никакъв начин, напротив, за мен това е оценка на дългогодишната ми работа като заместник министър в енергетиката. И все пак, когато става дума за това, че сте спечелили изборите като най-голямата парламентарна група, но няма да имате възможност, евентуално няма да имате възможност да управлявате, каква опозиция ще бъдете тогава? Винаги градивна. С ясни предложения, с изпълнение на това, което сме обещали на гражданите. Защото по време на предизборната кампания аз имах възможността да стисна хиляди ръце, които да можем да чуем от гражданите те от какво имат нужда. Защото винаги съм бил воден от това. Какво би направил всеки един от гражданите, ако бъде на мое място? Това ще направя и аз. Ще отиде ли Бойко Борисов днес в Народното събрание последно? Всичко зависи от здравословното му състояние. Благодаря ви за този разговор. Ще проследим всичко важно, което се случва и в днешния парламентарен ден в ефира на БНТ. Сега останете с нас, защото тук ще влезе Валентин Михов и ще си говорим за новата европейска суперлига. Ще я има ли и при какви правила? Редно ли е грандовете в европейския футбол да се отделят в собствена суперлига? Третата вълна. Мария Чернева очи в очи с пандемията. Някак си плавен преход към следващия разговор, защото той ще е колкото за футбол, толкова и за пари. Знаете, уважаеми зрители, през нощта на 19 април 12 европейски топ клуба обявиха създаването на Суперлигата, която трябва да започне през август. Сред тях са любими отбори от Испания, от Англия, да не ги изборявам, всички от Италия. Темата ще коментираме сега в нашото студио с Валентин Михов. Добро утро, здравейте! Добро утро! И ще включим и за коментар от Испания Андрей Демирев, защото там страстите също не са никак малки. Като цяло да започнем така разговора, имате ли добро отношение или не към тази суперлига? Какво мислите за нея? Не може да имам добро отношение, тъй като в футбол има правила. След като нарушаваш правилата на УЕФА, ФИФА или в България, ти си закононарушител. Ти нарушаваш правилата на играта, да го кажа по футбол. На футболен език. Не можеш срещу УЕФА, срещу правилата на УЕФА да създаваш нещо, което не е съгласувано с УЕФА. Първо. Второ, мисля, че това е една започваща война. Доказване кой е по-силен. Мисля, че това е и един въпрос към УЕФА. Дали ще има... Аз си го задавам сам. Дали ще има предпоставка за нов конгрес, за смяна на това ръководство. Защото
нещо, ако започваш да правиш, което е срещу правилата на УЕФА. Но УЕФА сама си е виновна. Тук отварям една скоба. Не може в Шампионска лига от тези богатите страни да играят по 4 клуба. Четвъртия какъв шампион е? Независимо на коя държава е. Тоест, богатите си правят нещо, което е за още повече пари. А другите? Футбол е направен за, главно за зрителите. Футбол е един спектакъл, едно изкуство, което виждаме докъде стигна. Но и тук пак са виновни хората от УЕФА, допуснаха да се трансферират нормални човеци, казано, независимо, че са футболисти, да стигат до 100 милиона, 110, 100... Какво е това? Идва ли края на тези трансфери вече? Ами мисля, трябва да се върнем назад, защото не парите предопределят всичко. И някои се радва, че ще гледат много мачове. Има и такива защитници на Суперлигата. Ще гледат. Как ще гледат? С какво ще купиш телевизионните права? Телевизионните права ще бъдат безумни. Безумни за някои страни, включително и нашата. Как ще купиш английското първенство? Или испанското, или което и да е. Тези милиарди, които се обявяват, как ще се възстановят? Как ще... Защото това е инвестиция, на който прави този проект. Да, и нещо повече, Флорентино Перес, който е президент на тази Суперлига, или не знам там как точно се води неговата позиция, президент, да, каза, че всъщност това е някакси един вид спасителен план, да се спасят клубовете, защото през тази една година загубите са големи за тях, заради COVID-19. За тях, ами за другите? В тази финансова криза, в тази криза в Европа, в света, в тази пандемия, да правиш нещо такова, мисля, че е безумие. Мисля, че е абсолютно безумие. Да, но са факт тези загуби. Барселона с над милиард евро, Реал Мадрид 900 милиона евро, да не казвам всички, които са в тази Суперлига, са страхотни загуби, наистина. Така е. Е, как да ги възстановят? Ами това? Другите? Значи, трябва да се мисли за тези 12, плюс 3, плюс още 5 примерно, да ги скълъпят до 20. А другите? Не мислите ли, когато трябва да... Той обясни една пирамида, показа в едно интервю. Когато горе има финанси, те ще слизат и надолу. Нали така? Без съгласието на УЕФА. Кой ще свири тези? Кой ще обслужва тези мачове? Това е важен въпрос, между другото. Реферите в момента, може ли някой да каже кой ще ги свири тези мачове? Мисля, нали, че трябва всичко да има позволение. Е под егидата на УЕФА и на съответните федерации. А вече федерациите, ако тръгнат на война с УЕФА и да се почнат да обслужват тези мачове, някой, мисля, че ще стане война между клубовете. Защо? Защото и досега в Испания най-голямо парче от баницата получават именно Барса и Реал Мадрид. Говорим за телевизионни пари, защото с това съм се занимавал и за това мога да бъда полезен. В Англия също. Там се разпределят милиарди. И на тези, които влизат в първи ешелон в Висшата лига, също получават пари. Така че не могат да бъдат недоволни. Сега, че са по-малко парите, да, ами огледат, да се огледат какво става в момента в света, в Европа. Трагедията, финансовата трагедия не е дошла още. Мисля, че те първа предстои. И в този момент ти да търсиш милиарди на беззащитните, на бедните, на безстотинка има отбори, които карат просто ден за ден. Моралният аспект е много важен, ще го коментираме само след секунда, защото предлагам сега в нашия разговор да включим и Андрей Демирев, както само споменахте, Испания. Сега той ви чува, ние ще го и виждаме. Добро утро, господин Демирев. Тук с Валентин Михов вече започнахме коментара по тази тема, но кажете какво се случва в Испания. Реал Мадрид, Атлетико Мадрид, Барселона. Какво е тяхното мнение? Надявам се, че се чуваме или не. Господин Демирев, добро утро. Ами пак ще опитаме. Фалстарт на Суперлигата, малко фалстарти с този разговор, но нашите колеги отново ще го наберат, за да може да се чуваме. Там, където ви прекъснах, вие намекнахте за това нещо. Мачове всяка седмица, отделно от това първенствата, отделно от това и другите квалификации за европейски, световни и така нататък. Все пак тук говорим за живи хора, за футболисти. Някой мисли за тяхното здраве? Как се играе на високо равнище толкова много мачове? Започват контузии. Многото мачове не предопределят. Има и особено в Англия се играят доста мачове. Тях няма да ги стресне. Многото мачове не са пречката, но пречката, че ние ще пренаситиме екрана, ще пренаситиме, хората ще се наситят от да гледат постоянно едни и същи отбори.
Защо е интересна Шампионската лига? Защото просто се промъква някой в Шампионската лига, някой по-слаб отбор, така от... И български от време. И български, да. И това е радостта. А ако изравниш силите, просто и то на база на финанси. Тук за мен е... не е съревнование кой какво може, защото можещите отбори, те си показват. Шампионите са шампиони в Шампионската лига, в купата на Лига Европа също се доказват. Тук е съревнование кой ще вземе повече пари. Тези милиарди ме плашат, защото аз ви го казвам. Крушката си има опашка, тръгнаха от трансферите, които никой не се усети в УЕФА, че отива една ескалация. Не може един жив човек да струва 100 милиона или 130 милиона, независимо, че е футболист. Независимо, че е гениален футболист. Това е мое мнение, лично. Трябва малко да има граница, трябва да има умереност. Това, което казахте и вие, морал. Финансов морал. Къде отиваме ние? 10 милиарда ще разпределят те. 3 милиарда ще получат. Сега за 3 милиарда и половина или 350 милиона има спор, защото не знам точно информацията каква е. Но колкото и да са, това са неимоверно много пари за нещо, за което ние няма да може да го гледаме. То не се знае дали изобщо ще се случи, защото доколкото разбираме, да, вече английски тимове се отказват от тази Точно така, за мен няма да се случи. Не може да тръгваш на война с УЕФА против правилата и законите, да ги кажа, не правила, закони на УЕФА и ФИФА. Но кое ги стресна? Заплахата, че ще бъдат изключени от първенствата или пък, че футболисти няма да могат да участват в националните отбори, да, в големите първенства? Не може да правиш нещо, без да го съгласуваш. Каквото и да е решил Перес или който и да е основател на тази суперлига, не може да не съгласува с УЕФА. Най-малкото с... Айде да не говорим с президента, да има работна група, да говорят нещо. Да... И то в този момент, в който много от отборите едва свързват двата края. Пандемия, трагедия финансова криза. И в този момент ти да говориш за милиарди, мисля, че това е... Да. Трудно е. Особено в Испания, като стана дума, там изобщо COVID-19, знаем колко жертви взе и продължава да бъде страната в тежка такава криза. Отново да направим опит, да говорим с Андрей Демирев, който да включим от Испания. Господин Демирев, чуваме ли се този път? Да, чуваме. Здравейте. Както вече ви казах, тук с Валентин Михов вече започнахме да коментираме началото, ако изобщо има такова, на новата Суперлига. Какви са коментарите обаче в Испания по тази тема? Добро утро на нашите зрители и особено се радвам да поздравя Вало Михов, отдавна не се виждали. Но си спомням, наскоро видях едни снимки от един турнир на Гампер, Барселона, 1992 година. И там сме с него и Павел Никодимов. Именно, примерно, духа на Гампер, на създателя на Барселона, е окончателно занамерен с този нов проект за Суперлигата. Тъй като основните стойности, ценностите на футбола са направо погазени. Това е един проект, който така просто погази есенцията на футбола. И затова сигурно с Вало Михов много сме си говорили. А в Испания отзивите са много отрицателни. Большинството от футболните среди, от политици и хора от изкуството са против този егоистичен, този несолидарен проект на Флорентино Перес и останалите 11. Той обяви този проект, може би, малко прибързано в едно телевизионно предаване, Чирингито се казва, което се превежда най-добре на български като Капанчето, в което говори надълго и на широко за него пред група журналисти, които са от така наречените тук в Каталуния и в средата на Баските, ги наричаме пещерни журналисти, тъй като те не излизат от орбитата на Реал Мадрид, които са журналисти-клакьори. В това предаване Флорентино Перес изложи тези основните елементи на Суперлигата, която всъщност, както каза президента на професионалната лига Хавиер Тебас, всъщност той не познава много от тази футболна индустрия, в която е главно действащо лице, изнесе несъществуващи данни според президента на Испанската футболна федерация.
И както каза Флорентино Перес на следващия ден, останалите 11 членове на тази група на богатите от 12 ще вземат отношение, ще вземат думата, което всъщност не стана и то остана сам. Англичаните се оттеглиха, това вчера гледах същото предаване, което тези същите журналисти пък атакуваха остро английските клубове, че са предали Флорентино Перес, че са били цинични, че се служили с демагогия. С други думи, все още тук има една група, по-скоро от медиите, които защитават интересите на Флорентино Перес. И вчера, примерно, след като се оттегляха английските клубове, в Италия също казват, казва, че не иска да участва в този проект. Може и Милан също така. Но тук в Барселона, Реал Мадрид и Атлетико Мадрид все още продължават напред, въпреки че има данни, че примерно Атлетико Мадрид днес също ще се оттегли от този проект. Да видим как ще се развият събитията. А за Барселона естествено, че иска да останете, тъй като има ужасни дългове и самото участие в тази суперлига ще му даде 350 милиона като един подарък. Да, но като казахте Барселона, господин Демирев, отново ли се отвори пък тук темата за Меси, защото пред заплахата той да не може да участва, например, в мачовете на Аржентина, казаха някои, че може да така той да предпочете да напусне Барселона. Отново. Аз навявам Меси да не иска да игра за Аржентина и да не пусне Барселона. Още повече, че вчера, с нощи, в 20.15 се пусна така една новина, която не е официално така потвърдена, че Меси е пред подписване с Барселона за още 2 години. Баща му е в Барселона, сега в момента напусна Испания, след 2 години ще се върне и се очаква Меси да подпише отново с Барселона, така че ще остане под всяка вероятна, разбира се, като му се намали заплата, защото в тези условия не е възможно. Защо Барселона прие това предложение да бъде в тази суперлига на богатите? Защото има ужасни дългове, знаете. И това беше единствения начин да го гради Меси, да му запази горе-долу заплатата. Господин Демирев, сам да ви върна отново към това интервю на Флорентино Перес. Там той каза, че се обмисля включително и съкращаване на времетраенето на срещите с цел футбол да стане по-атрактивен. Правилно ли сме го разбрали? Аз не съм чувал такова нещо. Невъзможно да се крати времетраенето на срещите, 90 минути. Над един век си игра. Според мен не знам откъде черпите тази информация. Там той заявил, че футбол е за младите хора и тъй като младите хора, видите ли, вече им е било много дълго 90 минути. Господин Михов, вие какво мислите? Трябва ли се съкращава сега времето на футболните срещи или не? Много ли е фундаментална тази промяна? Аз пак съм против това богатите да предопределят всичко. И икономика, и футбол, и така нататък. Трябва да има справедливост, трябва да има солидарност с това, което и вие казахте. Те, ако искат, могат да го направят и 3 по 30, както контролните срещи, така ги играем навсякъде. Но за мен това е нещо, което е недоносче, необмислено добре и взриви разумните хора. Просто тези, които мислят за стратегия, тези, които мислят за всички, да има по нещо. И да пак говоря за справедливост. Тоест, богатите да стават по-богати. Не стига. И това... да, и освен това говорим тук за едни отбори, които имат фенове по цял свят. Господин Демирев, за да завършим с вас разговора, мислите ли, че и особено след това интервю и всичко, което се разигра след него, в крайна сметка Суперлига няма да има? Поне за сега няма да има. Всеки път, когато УЕФА иска да промени модела на Шампионската лига, се появява тази идея за Суперлигата. Тя не е нова, отдавна, но за първи път бе толкова официално обявена от Флорентино Перес. Предполагам, че пандемията, разбира се, намали много разходи, постъпленията на тези клубове. И Флорентино Перес каза, че ние сме разорени. Ама защо сте разорени? Защото харчат повече пари от тези от постъпленията. В момента Реал Мадрид си строи нов футуристичен стадион. Огромни заеми взел от банките. Трябва да ги връща. Иска да купи, да си обнови състава. Иска да купи Мбапе, Холанд и няма пари. И затова тази суперлига беше единственото спасение. И затова се реши на този така малко рискован ход и Флорентино Перес. Но аз не виждам тази лига в бъдеще, поне в близко бъдеще, ще има някакъв успех.
Благодаря ви много за това включване. Да ви кажа само, че имате поздрави от господин Михов, който е в нашото студио, защото вие започнахте с това, той не можа тогава да ви чуе. И сега ще завършим и този разговор с вас, господин Михов, но всъщност вие сам казахте, че някакси така се случиха нещата, включително в Шампионската лига, че доста отбори от определени първенства участват. Трябва ли да има някаква реформа, промяна в Шампионската лига, в Лига Европа? Трябва. Това подсказват именно тези отбори, тези 12 отбора, които са основатели на тази Суперлига. Те подсказват на УЕФА и на ръководството, на всички, които работят в УЕФА, че е неминуемо да идват промените. Час по-скоро. Трябва, не искам да се връщам към старите тоталитарни години, приземяване, казваше един наш държавник. Трябва да се върнем назад. Трябва да видим младите, трябва да видим и нас в България, школите, треньорските кадри, където да се раздробиме, да се търсят. България има таланти и за да стигнат до Европа. Те искат на готово да платят 100 милиона, да вземат готов продукт. Откъде ще върнеш тези 100 милиона? Как се връщат 100 милиона инвестиция? Сега говорят за милиарди. Пак и говоря и за права. Всичко обвързано. Някои от държавите няма да могат да си позволят да гледат мачове, защото ще има страшно вдигане на цените на правата. И всичко това предопределя, и аз така мисля, че тази Суперлига е недомислие. Може би да се създаде, може би да го направят, но къде отиват други, къде отива съревнование за това, което започнахме? В Шампионската лига. Да, шампиона да участва в Шампионската лига. Носителя на купата да участва, както и в България. Един-два отбора участват в квалификации и така нататък. Ето го съревнованието. Ето го отбор, който може да се докаже. Защото ние нито сме им на парите, а пък някои от футболистите са действително гениални. Не може да ги достигнем. Да, но виждате ли, сега говорим повече за пари в футбол, отколкото за самия футбол. Да. И някак си това... Аз искам за футбол да говорим. А парите ще дойдат. Когато имаш продукт, продукта ние, вие сте много млада, преди колко години, много, 20, основахме тогава за първи път с БНТ телевизионно излъчване срещу пари на български футбол. Хачо Бладжиев, Бог да го прости, с него направихме така, че се даваха едни рекламни минути, и трябваше да запълним, да търсим рекламодатели. И стигнахме до 6 милиона. Нали, стъпка по стъпка. Сега отборите искат повече. Сигурно ще стигне и до повече. Сигурно ще стигне. Но ето е градацията. Ето го степ бай степ. Тоест да не се изхвърляме на 10 милиарда на това, което струват. И Демирев мисля, че ме коригира и е прав, защото не е вярна сумата 3 милиарда и половина, че получава. Това, което каза, това е 350 милиона. Да, да. А накрая, вече след като завърши сезона на тази Суперлига, ще се разпределят 10 милиарда. Така или иначе, в финала на нашия разговор споменахме вече българския футбол. Нашата Супер А-лига харесва ли ви? И може би и тя трябва да се пипне. Но това вече има ръководство, има конгрес, на който ще се реши и новия ръководител, който ще бъде избран. Той трябва да предопредели от тук нататък. Класиката в България беше на времето, когато имаме най-големи успехи, е 16 отбора. Сега дали са 16, дали са 14, дали са 10, дали са 18, това ще го определи професионалната лига, според мене, където са ръководителите на футбола. Те трябва да си определят бъдещето, те трябва да си определят стратегията. А Футболния съюз да е един не администратор, да решава въпросите с държавата, въпроса с строителство, с права и така нататък. Т.е. лигата трябва да си поеме и самите президенти от тук нататък да предопределят съдбата си. Колко отбора искат? Защото сега две по четири... Всеки президент си гледа от собствената камбанария и е малко трудно да се каже, че ще се вземе решение еднакво добро за всички. Ами трябва малко да отстъпваме. Трябва да има компромиси. Виждаме какво става в момента и в държавата. Трябва собственото аз, като се гледам в огледалото, не виждам Жан Маре, вие не знам... Чували сте? Чувала съм, да. Трябва да стоиме нормално на земята. Трябва да виждаме нормални хора. Имате ли фаворит за поста президент на БФС? Не, аз не ги знам официално кои са. Просто чувам. Някои заявки вече са направени.
И къде официално? Аз не съм видял стратегия на някой. Казвам, че се говори. Стратегия, да, ще работя с този, с този, с този. Това са ми стратегии, това са ми позиции, това са ми отговорните фактори по позициите. Защото има посок. Бербатов, например, как виждате? Бербатов е прекрасен футболист. Прекрасен човек. Това, което направи за децата, моите адмирации. От тук нататък трябва управленци. Трябва да видим как управлява. Сигурно може. Сигурно може. И Боби тръгна с господин Славков и него. Бог го прости. Нагоре гледам. Трябва да има около него екип. Не е важно в началото да можеш всичко. Екипа те допълва. Разпредели го. Също и в държавата. Обедини. Трябва да правим национален отбор, за да излезем от тази криза политическа. Също и в футбола. Трябва обединител. Трябва да се обединиме, за да тръгнем. Има кадърни хора и всеки по специалността си да почне. Да, мога. На края на годината, след като мине годината, тогава се търси отговорност. Една или две даваш му срок и изискваш от тази. А вие самия, бихте ли се нагърбили с една такава задача в футбола? Да обедините, да покажете. Аз мога да обединявам и да не съм президент. Не е важно да си нещо. Аз съм бил обединител. Винаги. И хората го знаят. И във футбола го знаят. И успехите са 94-та година, някои не са били родени, младите. Тогава се получи за това, че нямаше шефове, нямаше футболисти. Бяхме едно семейство. Големи футболисти, с променен манталитет от Европа. Но не ви виждаме начело, така ли? Не се виждате начело. Аз да мисля за власт, мога да помагам. Мога да съветвам. Нещо може да ми стане да се кандидатирам. Няма. В смисъл нещо да ми штукне. Но на този етап трябва да си готов с екипа. Със стратегия имам стратегия, защото толкова години съм на футбол, може би над 45 години. Трябва да приключваме нашия разговор. Моля ви в едно изречение. Този конгрес трябва да довърши мандата на Боби Михайлов и на Исполкома като цяло или да избере за нов мандат. Този конгрес трябва да, независимо как се води, извареден, той е извареден, разбира се, трябва да даде възможност да не бъдем дребнотемци. Дребнотемието трябва да го отхвърлим. Трябва да гледаме по-нашироко. За 4 години трябва да се даде възможност на тези, които се изберат, да си направят стратегията, иначе ще за 5 месеца, за 3 месеца, който и да е избран, не е сериозно. Това е моето мнение лично. Да, добре, много ви благодаря за този разговор. Ще се радвам отново да се виждаме тук, защото, както сам казахте, има какво и как да научите и да разкажете. Като ме поканите с удоволствие. Винаги. А сега, уважаеми зрители, ще продължим с нещо друго, също толкова важно, всъщност с което и започнахме нашето предаване, свързано с COVID-19. В кадър ще бъде третата вълна. Вижте. Викнал съм скенер, голям кардиологичен плюс COVID. Аз ще поема друго. Две линейки и казах, че сме до тук. Същата зараза ли е или това е друга зараза? Тя си е, но тя се лекува бавно. Прекрасно. Магиосник. Ето за това се борим. Я да забързаме сега. Бързо, бързо, бързо. Третата вълна. Сряда, 21:30 в кадър. И така, както разбрахте, в кадър ще бъде третата вълна. Един документален разказ на Мария Чернева. Ще може да го гледате днес от 21:30 часа. Сега обаче малко ще открехнем завеста на това, което ще видим до вечера. Тук е журналиста Мария Чернева, както и Ася Асенова, медицинска сестра в COVID-отделението на Александровска болница. Добро утро и на двете ви. Здравейте. Добро утро. Тя е една от моите героини във филма. Да. Разкажи ни за този филм. Кое е по-различното, което ще видят, защото, да кажем, от самото начало това е твоя тема. Ти беше вече в COVID-отделение, показани в Пирогов как стоят нещата. В началото говорим още, а сега? Няма да разкажа всичко, все пак, за да може да се види. Окрехваме за това, да. Както казах, да. Да, точно една година мина, откакто направихме първия филм в Пирогов. Сега сме в Александровска болница. Това е важният ангажимент на нас, журналистите, особено актуалната документалистика, да създадем един документ на времето.
Ако трябва да сме честни, разбира се, темите за COVID и лечението и лекарите не слизат от екран от вече година, но липсва една много съществена част от картинката, от визията за епидемията за заболяването и това е какво се случва вътре в болниците. Това беше моята амбиция, да наистина да видим, и да регистрираме разликата. Сега няма как. Трудно се прави разлика, защото сме били на две различни места, но има вече голяма разлика между първата и втората епидемия. Лекарите са по-уверени, много по-добре знаят как да лекуват, как да подходят към заболяването. Ето, виждате част от картинката, това, което първото прави впечатление, че ръцете на пациентите са целите сини в кръвоизливи. Това не е защото сестрите не могат да им намерят вените, но просто непрекъснато се налага да се следят някакви кръвни показатели, за да може да се прецизира и да се вземе най-точното лечение. И вените какво да бягат при такъв травматизъм? Много честото бодене, тъй като на нас не се налага всеки ден да следим кръвните показатели, както каза Мария. И това води вече до страдане на вените. Пукат се, крият се вече и всеки ден взимаме кръв. Всеки ден. Това е едно от първите неща, които така забелязваш и виждаш всичките сините ръце. Разбира се, другото е маската. И така непрекъснатото убеждаване на лекарите, вече това е основното предизвикателство според мен, да ги убеждават да следват указанията им. А те са доста така неприятни. Например, не ставай. Например, да, не ставай. Защото човек се чувства добре, обаче кислорода му, сатурацията му е ниска и най-малкото движение сваля, харчи кислород и сваля кислорода. Всъщност, сама каза, наистина, в фокуса на вниманието ни последната година са медицинските специалисти, най-вече лекарите, но точно медицинските сестри са, може би, най-близо до пациентите и буквално до тях. Има ли история, която няма да забравите? Или пък едно такова убеждаване на пациент, който просто не може да и не иска да разбере колко му е сериозно положение. Точно, но скоро, когато беше при нас, имаше такъв пациент, който в случая се чувстваше добре. Но той е възрастен, лежи на кислород и в момента кислородът му дава сили и той си мисли, че може да стане, искаше да отиде до туалетната, съответно, нали, да му помогна, за да стигне до там. И си мисли, че всъщност може да го направи. Упорити са, когато решат. И затова решихме стана, махнахме кислорода, за да може да отиде на туалетната, но той сам се убеди, че когато направи две стъпки, просто силите му свършват. Съответно, легна, поставихме кислорода. Какво най-често ви питат пациентите? Знам, че някак си един от най-честите въпроси е кога ще ме изпишат. Кога ще ме изпишат? Ще ми мине ли? И нашата работа е да ги успокояваме, да сме там до тях, да им даваме сили, да им даваме кураж и да ги успокояваме, тъй като те са оплашени и много разтревожени. Това е нещото, което не им дава спокойствие. Дали ще се приберат, дали ще видят близките си и съответно ние сме тези, които са до тях и им даваме сила и кураж. Как се разказва работата, да? 19, по 19-20 дена лежат. Първите им думи към лекаря, като го видят или към сестрата, искам да си ходя. Как са показателите ми? Много е мъчително и това наистина е голямо предизвикателство да вече лекарите и сестрите се превърнали в психолози, защото трябва да ги убедят, че трябва да са партньори в това лечение. Непрекъснато чувах думички като доверете ми се. Ние знаем какво правиме, защото ти трябва да ги накараш да лежат и да спят през цялото време по корем или на едната страна. Много е важно да ги убедиш, че трябва да седат с маската, кислорода, дразни, лигавицата. Това вече е ключа към успеха, но въпреки всичко пак е трудно. Много е спокойно. Лекарите са по-уверени, нали, в това, което правят и наистина правят, лекуват. И COVID вече не е фатална дума. Но има си една специфика, ми уловили сме го. Да видим. Нека да видим кратък откъс.
Този вирус срути стабилността на нашата психика. Днес не е така. Днес вече знаем, че това се лекува. Днес знаем в кой момент точно как да се намесим и знаем, че ако намесата е своевременна, нещата имат благоприятен изход. Викам хирург, спешна консултация, да пуснем децинон, ако искаш и калциев глюконадвенозно. На синия COVID как е номера? Направо ще отида до там. Моля те, да ги извикам. Да, няма. Ще стане по-бързо. По успешност. Пада хемоглобина. Пада. Хематурията е макроскопска, страшна. От 2-3 дни. Даже от повечко, ма да не кърви от някъде другаде. Това е въпросът. Защото хемоглобина и пада. Сериозно. Добре. Днес по-добре ли от вчера или по-зле? Хематома. По-зле е, повече те боли. По-зле. Ще лежиш само на тази страна, за да нямаме там допълнителна травма. Ще се разсея, да, няма да го оставим така. Вас чуваме да говорите и наистина затова и казах, че медицинската сестра наистина е толкова близо до пациентите си, някак си е между пациента и лекаря, препредава и на едните и на другите, така ли е? Така е. Ние сме там, наблюдаваме ги почти през цялото време и когато видим нещо, ние сме хората, които сигнализираме на лекарите и им съобщаваме нещо, което не се струва нередно, нещо, което не би трябвало да е. По-уверен. Ася е сестра иначе в хирургията, нали? Да, операционна сестра. Операционна сестра. И тя е в друга роля заради COVID. Нали? Налага и се много повече. Много хора минаха други роли тази година, наистина имам предвид медицински. В операционната там пациентите обикновено са под опойка. Общуването е твърде малко. Тук обаче тя се справя прекрасно и това, което на мен така ми направи впечатление веднага, е невероятното търпение, с което обяснява това лекарство, сега ти го слагаме, за да се случи това. А хепарина, той нали знаеш, че така деликатен не трябва да ставаш. И те я слушат много повече. Това е част от лечението, да убедиш някой, че трябва да изтърпи. То част от лечението и спокойствието. И може би, когато така обяснявате, наистина пациентите са по-спокойни, защото знаят какво се случва с тях в момента. Да, не си просто някой облечен в бяло, който идва и прави неща. Когато обясниш с нормален тон и на език, който всъщност пациентите могат да разберат, те се чувстват много по-добре, обгрижени и по-спокойни. А вие как се чувствате в тази една година и сега в третата вълна? Честно казано, в началото беше малко по-различно. Беше ме страх от това дали ще се справя, дали ще мога да дам най-доброто от себе си. Но тази една година ми помогна и сега вече грижите са ни на съвсем различно ниво. Вече го няма този страх. Даваме всичко от себе си, за да може да помогнем на пациентите. Искрено се надявам и, че фокуса към професията на медицинската сестра се е променила, отношението към тази професия също. Мария, финал и от теб, можеш ли да направиш такъв паралел в началото и сега третата вълна? Приликите, разликите? Има, разбира се, разлики, не са много големи, но това, което, например, ми прави впечатление, нали, виждам някаква суматоха, виждам пристигат линейки, колички, пациентите охкат. И лекарите, като ги питаш, казват, най-обикновен ден, ден като ден. Тоест, ден като вече ден. Се е превърнало това заболяване, лечението в рутина. Има много повече увереност и спокойствие. Да гледаме до вечера повече, в 21.30, третата вълна, кадър. Мисля, че за всички ще си заслужава да го видят този документален разказ и да си направят своите изводи. Заслужава си да останете с предаването 100% будни. Сега ще ви убеди в това и Стефан Щерев. Добро утро. Здравей, Христина. Добро утро. Вероятно се питаш, що Мария няма. На Мария съм и дал кирка. Тя копае в момента криптовалута. Именно това ще е и първата тема, за която ще си говорим днес. Истини и митове за криптовалутите. Ще имаме дискусия в студиото. Георги Арксов ще говори за пътя към Мино и безоблачното детство в новия си клип. Как да се предпазим от фалшиви новини. Мисля, че така ще бъде любопитно за всички, които ни гледат. И кои са топ дестинациите за обучение на млади българи, особено след Брекзит. И това е само първият един час.
час. Представете си какво става следващият. Благодаря ти, да. Обещава да бъде интересно, а сега останете с новините в 9 Румен Йовчев. До утре, 5 минути преди 6.